6. Стъмп паркира в една пресечка, от която се открива добър изглед към дедата Тано и синове, склад за отпадъци с планини и скривено желязо за дограда с бодлива тел отгоре. Разбираш ли къде сме? Пита тя. Разбрах още преди да сме стигнали. Сигурно си мислиш, че само вися по кафенетата на Кеймбридж. Здрави на вид клиенти пристигат с камиони, микробуси и коли, натоварени догоре с алуминий, желязо, месинки, разбира се, мед. Гледат крадешком, пълнят колички, бутат ги към склада, изчезват в шумната тъмнина. Необозначен Таурус в близката пресечка. Продължава тя. Със същия успех можеше и да е Боинг 747. По-добре е да се оглеждаме, защото онези определено се оглеждат към нас. В такъв случай може би не би трябвало да си толкова подозрителна. Ченгетата са точно такива. Подозрителни. Да бе. Все едно да гониш хлебарки. От един ъгъл на друг, докато накрая се озоваваш в изходно положение. Защо ме домъкна тук? Точно такова впечатление искам да оставя, все едно гоня хлебарки. Искам да мислят, че се занимавам с дребни крадци. Работници, монтажисти, изпълнители, всички буклуци, които крадат метал от строежите. Понякога скрап, но по-често не. Носиш го тук, никой не се интересува кой си, не задава въпроси, плаща се в брой, ожилените нямат представа какво става. Напомни ми никога да не ремонтирам или строя къща. Щом идваш редовно тук, за какво ти трябваше GPS? Имам ужасно чувство за ориентация. Всъщност никакво. Казва го така, сякаш е истина. И бих предпочела да си остане между нас. Уин забелязва някакъв клёща в тип сторбести дрехи и бейсболен каскет да слиза от пикап, натоварен с медни листа за покрив, тръби, очукани водостоци. Наричам го дезорганизирана престъпност, казва Стъмп. За разлика от времето, когато растях в Уотертаун. Всички се познават, хранят се в един и същи ресторант с останалите от мафията. Някои си спомнят баба ти по Коледа или те черпят сладолед. И каква е истината? Държаха улиците чисти от отрепки. Крадци, изнасилвачи, педофили. Свършват в реката с отрязани глави и ръце. Клющавият тип се оказва жена. Организираната престъпност е добро нещо, продължава Стъмп. Те поне имаха правила, не се занимаваха с побой на старици, разбиване на коли, грабежи по домовете, задиране на деца, не ти пускаха куршум в главата заради портфейла ти. Или просто е и така. Клющавата бута празна количка към пикапа си. Мед. В момента върви около 8000 арки за тон на китайския черен пазар. Стъмп внезапно сменя темата и поглежда в посоката, в която гледа Уин. Започваш ли да разбираш защо те доведох тук? Парцалената Ан, отвръща той. Или както там се казва в действителност. Жената пълни количката с медни отпадъци. Супер крадецът, казва Стъмп. Тая повредената. Невярващо възкликва Уин. О, тя си е крадла, и още как. Но не гоня нея. Искам онзи, който прави по-големите удари. Дето обира от къщите тръби, водостоци, покриви. Дето изтръгва километри жица от далекопроводи, от строежи, от камионите на телефонните компании. Възможно е истинската му работа да са наркотиците, купува с парите оксикодон и го препродава на улицата. Върви по долар за милиграм. Дрогата води до други престъпления и в крайна сметка, до насилие. В това число и до убийство. И си мислиш, че твоят суперкрадец снася откраднатата мед тук? Да, някъде тук. Имаш предвид този чудесен пункт ли? Може да е един от многото. Уин продължава да гледа парцалената Ан. Значи ти е информатор. Загря най-после, отвръща Стъмп. Парцалената Ан бута количката. Държи се съвсем свойски, сякаш цял живот е живяла в опасния свят на складовете за скрап в Челси. Какво те кара да мислиш, че големите удари са работа на един и същи човек? Пита Уин. Сходствата в детайлите при повечето случаи. Смятам, че прави снимки. Намираме апарати еднодневки, винаги една и съща марка. Solo H2O. Водонепроницаеми, с светкавица, вървят по 16 долара по магазините, стига да ги намериш. А по интернет можеш да ги купиш за 6-7. Оставя ги на място. Братъл Стрит. Вандализмът, липсващите медни улуци и водостоци, изтръгнатите тръби и фотоапаратът Solo H20 в кухнята на къща, в която Уин е открил улики, вероятно оставени нарочно, улики, които биха могли да доведат до него.
Едва не разказва на стъмп за откраднатия сак, но се сдържа. Откъде да е сигурен кой каква игра играе? Попаднал е в паяжина, а паякът в центъра е не друг, а Ламонт. Има ли отпечатъци по фотоапаратите? Не. Обичайните реагенти не разкриват нищо, лепилото също не показва отпечатъци по опаковката. Но това, че не виждаш отпечатъка, не означава, че го няма. Може би лабораториите ще изкарат повече късмет, там със сигурност имат по-модерни инструменти от моите. Стига да се заемат. Едва не я запитва дали е чувала за дружество с ограничена отговорност на име Фойл, но не посмява. Ламонт е прекарала повече от час в онази изоставена викторианска къща. С кого е била там? Какво е правила? Интересно, казва той. Защо му е на един крадец на мед да снима место престъпленията си? Първото, за което се сещам, е, че се празни от снимките, отвръща тя. Нещо като онзи банков грабител, който сигурно се празни, като оставя една и съща бележка. Като се фука, като показва на всички, че всички обири са дело на един и същи човек, който не е оставил нито един отпечатък, макар че на записите можеш да видиш, че не носи никакви ръкавици. Да не намекваш, че е възможно един и същи тип да върши всичко това. Обирите на банките и кражбата на мед? Пита скептично тя. Не знам. Но извършителите, които се перчат с престъпленията си и се подиграват на полицията, не са обикновената средностатистическа бира. Така че да имаме две подобни изпълнения в един и същи район и по едно и също време, т.е. престъпления, при които се действа по един и същи модел, е крайно необичайно. Не подозирах, че покрай всичките ти останали таланти си и профайлер. Просто се опитвам да помогна. Не ми трябва помощта ти. Тогава защо съм тук? Можеше да ми кажеш, че смахнатата е информатор, така че да стоя настрана от нея. Нямаше нужда да ми показваш всичко това. Око да види, ръка да пипне. Ще ми кажеш ли името й, или да я наричам парцалената Ан до края на живота си? Няма да я познаваш до края на живота си. Гарантирам ти го. Няма да ти кажа името й. Чуй сега правилата. Стъмп поглежда към отсрещния край на улицата. Никога не си я виждал, тя също не ни познава и не я интересуваме. Тук сме просто защото се е случило да намина. Не е кой знае какво. Както вече ти обясних, правя го от време на време. В такъв случай приемам, че и ти ще се държиш, сякаш не я познаваш. Правилно приемаш. Парцалената Ани сбутва количката в постройката. Мъжът, който върти това място, е Бимбо, най-голямото пиенде в Челси, казва Стъмп. Мисли, че двамата с него сме приятелчета. Да вървим. Слизат от колата и пресичат улицата, наблюдавани от всички посоки. Пунктът е мръсен и шумен, мъжете почистват и разделят метал, нарязват го, махат нитове, гайки, винтове, пирони, изолация. Хвърлят го с трясък на купове. Парцалената Ани откарала количката си с мед на кантара, като онези, които използват в моргите за претегляне на трупове. От един кабинет, приличащ по-скоро на кучина, излиза някакъв човек. Дребен, с обилно намазана с гел черна коса и оформено с стероиди тяло, с гърди като буре. Казва нещо на парцалената Ани, тя тръгва към изхода. Той идва при Стъмп. Е, как я караме? Искам да те запозная с един приятел, казва тя. Така ли? Виждал съм го някъде. Може би във вестника, отвръща Бимбо. Виждал си го, защото е от щатската полиция и се е появявал във вестника и по телевизията, след като уби един тип миналата година. Май си спомням. Оня, дето оправи окръжната прокурорка. Свой човек е, иначе нямаше да е тук, казва Стъмп. Бимбо се взира в Уин и накрая взема решение. Щом казваш, че е свой човек, вярвам ти. Имал е малък проблем в Линкълн. Преди две вечери. Поредният удар. Знаеш какво имам предвид, казва Стъмп. Много материал пристига тук, отвръща Бимбо. Какво са ударили? Огромна къща, за 4 милиона долара. Точно преди да сложат мазилката, някой дошъл и прибрал цялата жица. На строителя му се наложи да наеме денонощна охрана, за да не се случи отново. Какво искаш от мен? Бимбо свива огромните си рамене. Медта не говори. През последните два дни дойде много жица, но вече е в топилнята. Парцалената Ан домъква втора количка с мед и я паркира на кантара. Не обръща никакво внимание на Стъмп и Уин. Те не съществуват. Ще си отварям очите, казва Бимбо. Това е последното, което ми е притрябвало.
Въртя чист бизнес. Да. Чист бизнес, казва Стъмп и двамата Суин си тръгват. Единственото, което не е крадено тук, е проклетият паваш. Току-що ме издаде пред този буклук, гневно казва Уин, докато се качват в колата. На никой тук не му пука кой си. Особено щом на Бимбо не му пука. А сега той няма нищо против теб, благодарение на мен. Благодарение на теб ли? Не можеш да ме издаваш на никого без мое разрешение. Сега си на територията на фронт. Тук си гост и правилата са нашите, а не твоите. На твоя територия. Да не чувам нова песен? Май сутринта не ме искаше на своя територия. Всъщност, каза ми повече от веднъж да се разкарам. Запознаването ти с Бимбо е част от играта. Сега той знае, че си с мен, така че ако те види отново, той или някой друг, няма да обърне особено внимание. Защо си мислиш, че ще ме види отново? В този район винаги има голяма вероятност да убият някого. Това е в твоята юрисдикция. Току-що ти осигурих паспорт. Не е нужно да ми благодариш. И между другото, разбрали какво ти казах за парцалената Ан? Сериозно говоря. Стой на страна от нея. Тогава и кажи да престане да ми праща бележки. Казах и. Спомена, че е крадла. Така ли се здобива с метта? Метта, която я видя да стоварва, не е крадена. Имам един приятел предприемач, който ми прави по някоя услуга от време на време. Дава ми достатъчно скрап, за да го носи на Бимбо един или два пъти седмично. Той знае ли, че тя е информатор? Това би навредило на начинанието. Питам дали той или някой друг не подозира подобно нещо. Няма причина да подозира. Тя е вътре в нещата от години. Жалко. Родена е в много добро семейство, но също като много други деца, се забъркала с наркотици. Хероин, оксикодон. Накрая започнала да шикалкави и да краде, за да си осигурява средства. Лежала 2 години в затвора, понеже наръгала някакъв сводник, който имал мераци към нея. Жалко, че не го е убила той кучи син. След като излязла на свобода, всичко започнало от начало. Попаднах на нея в една метадонова клиника, където живееше под закрила. С 2 думи, ценна е за мен и не я искам мъртва. Минават по край ръждиви навеси и подскачат на железопътни релси. Телефонът извъни няколко пъти. Тя не отговаря. Изгубих 1 преди 2 Коледи, продължава Стъмп. Пречукана от Ченге от спецчастите, който се чукал с нея и решил да я назове в клетвена декларация, така че никой да не й повярва, ако реши да го изпорти. Затова той я изпортил пръв. А после пуснал куршум в главата й. Телефонът ѝ отново звъни и тя натиска копчето, за да го накара да млъкне. Това е 4-тият път, откакто са тръгнали, а Стъмп дори не поглежда екрана да види кой я търси. В лабораторията на щатската полиция има просто и основно правило – уликите, които носиш, трябва 100% да са свързани с престъпление. Онова, с което разполага Уин в няколкото хартиени плика, не е свързано 100% с нищо, освен с собствените му страхове и чувството, че трябва да се бърза. Ако Ламонт е замесена в нещо мътно и му крои номер, по-добре да разбере какво точно е замислила, преди да действа. Въображението му е доста развито и елементът защо от уравнението ужасно го озадачава и изнервя. Защо някой ще влиза в къщата на Нана и ще краде не друго, а сака му? Защо изобщо знае за Нана, защо знае, че Уин се отбива да я провери почти всеки ден, че редовно я оставя сака си заради магията с прането, че тя редовно забравя да заключи вратата и да пусне алармата, с което превръща евентуален обир в фасулска работа? На бюрото в приемната на лабораторията седи полицай. Казва се Джон и вниманието му е изцяло погълнато от компютъра. Как я караш? Пита Уин. Видя ли това? Джони посочва екрана. Направо не мога да повярвам. Пуснал е клипа от YouTube с Ламонт в дамската туалетна. Уин го вижда за първи път и го изучава внимателно. Зелен костюм е скада, дамска чанта гучи от щраусова кожа и вървящи към нея обувки с висок ток, явно снимано в училището Джон Ф. Кенеди. Спомня си, че няколко минути преди лекцията и го беше изпратила за кафе и беше изчезнала от погледа му за около час. Няма връзка, мисли си той. Не е кой знае какво някой да се скрие в дамската туалетна, стига да е премислил всичко, а е повече от ясно, че е мислено, при това доста. Било е планирано предварително. Постарал се е да разбере кога Ламонт ще посети туалетната, уверил се е, че вътре няма никой, преди да се скрие в кабинката. Жена. Или някой, облечен като жена.
Би могло и да е мъж, ако наоколо е нямало хора. Ама че противна работа, казва Джони. Ако някой направи нещо такова с жена ми, ще му светя маслото. Май си се забъркал в каша. Преди по-малко от час Мик беше в кабинета на директора заради. Как и беше името? На убитата от училището за слепи, за която говорят всички. Джейни Бролън. Да бе, вярно. Сигурно Ламонт го е пратила, защото се тревожи за евентуалните улики, не че ми се вярва, че все още е останало нещо свързано с случая. Въпреки това със сигурност не би искала някой от учените да говори пред репортери, казва Уин. Поне аз така мисля. И аз. Джони поклаща бръснатата си глава, без да спира да гледа Ламонт по Ютуб. Толкова е студена, че забравяш колко е гореща, разбираш ли какво искам да кажа? Има нещо. Трейси да е наоколо. Пита Уин. Сега ще извънна. Джони не може да откъсне очи от Ламонт в дамската туалетна. Трейси е тук и Уин тръгва по дългия коридор, минава по край отдела за събиране на доказателства и влиза в лабораторията. Трейси седи пред компютъра си и гледа два големи отпечатъка на разделение на два екран. Малки стрелки сочат отделните точки, които сравнява. Имаме си малък спор, казва тя, без да вдига очи. Уин оставя хартиените си пликове. Тя посочва лявата половина на екрана, после дясната. Компютърът преброява три линии между тези две точки. Аз виждам четири. Както обикновено, машината не вижда онова, което виждам аз. Моя е вината, бързах, отначало не почистих отпечатъка, реших да действам по бързата процедура и го пуснах на автоматичен филтър. Както и да е. Какво мога да направя за теб? Защото каквото и да има в тези малки кеси, явно са улики. Неща по редовен случай, както и други, които са съвсем неофициални. Така че моля за услуга. Кой, ти ли? Не мога да се впускам в подробности. Не искам и да знам. Съсипва обективността ми и подкрепя основното ми мнение, че всеки е виновен. Добре. Една кутия от фреска, която вчера измъкнах от кошче за буклук. Една бележка от парцалената Ани плик, не се смей. По плика има отпечатъци. Може да са от проклетия ми хазяин, но неговите отпечатъци са в базата данни, защото е пипал мои неща и преди. Не съм докосвал бележката и изпращачът всъщност е ясен, но бих искал да провериш, в това число да вземеш и ДНК проба от лепилото на плика и от кутията, стига да можеш да измолиш, заемеш или откраднеш материали от генетиците. Имаме също така свещ и бутилка вино, много добро пино, по нея може да има мои отпечатъци. А също и на жената от магазина, чието отпечатъци също трябва да са в базата данни, защото тя е ченге. Имам и снимки на отпечатъци от подметки, както и 9 мм патрон, който използвах за мащаб. Нямах под ръка рулетка, съжалявам. И какво да правя с отпечатъците от подметки? Задръж ги за сега, в случай, че попаднем на нещо, с което да ги сравним. Като откраднатите му обувки, ако изобщо се появят някога. И накрая, фотоапарат еднодневка. Получихме много такива напоследък от различни полицейски управления от цял Мидълсекс. Знам. И ченгетата си мислят, че не си мръдваш и пръста. Наистина не си мръдвам пръста, отвръща тя. Техните хора не откриват нищо по тях и въпреки това ми ги пращат. Сигурно си мислят, че имаме вълшебна пръчица. Май прекаляват с телевизията. За техните хора от фронт ли говориш? Че за кои други? Е, от тях има едно ченге, жена, която не вярва в магически пръчици, казва Уин. И тъй като моят фотоапарат е същата марка като онези, които вече си получила, какво ще кажеш да им обърнеш по-голямо внимание? Приеми, че са от първостепенна важност. Имам една идея. Всеки път, когато ми носиш нещо, все е от първостепенна важност и винаги имаш разни идеи. Какво мислиш, че би открила най-много по някой крадец на мед, в това число и по ръцете му? Питай Уин. Мръсотия. Защото сигурно е докосвал стари зеленясали улуци, покривни материали, всякакви буклуци от стрежите. Забрави мръсотията, прекъсвай Уин. Имам предвид нещо, което може и да не се вижда. Нещо микроскопично. Да не искаш да прегледам всички проклети празни апарати под микроскоп. Не, отвръща той. Слуминол. Искам да ги провериш, сякаш търсиш кръв. Докато си поръчва айс кафе в Старбъкс, усеща някой зад себе си. Обръща се. Калтрат.
поне е достатъчно разумен да не завързва разговор на публично място. Плаща, взема салфетки и сламка, излиза навън и чака до колата си, чака закъснялата конфронтация. Кал се появява след минути, отпива от едно от онези питиета, които приличат на кафе с сладолед. Сбита сметана отгоре, шоколад и черешка навърха. Следиш ли ме? Пита Уин. Защото се чувствам като следен. Толкова ли ми личи? Близва сметаната. Има хубави слънчеви очила. Мао и Джим струват най-малко $300. Всъщност отивах към полицейското управление. Сигурно точно като теб. Иначе не ми се вярва, че ще опъваш и без това опънатите си нерви с еспресо в Старбъкс. А и забелязах колата ти. Така ли? Откъде знаеш, че е моя? Знам къде живееш. Всъщност едва не се нанесох там като първокурсник. На втория етаж, в южното крило, с изглед към мъничко дворче отзад, където Фарук ти позволява да си паркираш Дукатито, Харлито, Хамъра, това нещо, посочва Буйка, изобщо онова, което караш в момента. Уин се взира в него, слънчеви очила срещу слънчеви очила. Питай Фарук. Със сигурност ме помни, казва Кал. Клющаво русо хлапе, чиято прекалено грижовна майка смята за безценно и крехко момче, което в никакъв случай не може да живее в бивше училище. Не че кварталът е опасен. Но знаеш как хората си съставят мнение според външния вид, поведението, материалното положение. И ето ме сега, богат, музикант, писател, пълен отличник, изтупен. Направо ходеща мишена за всеки хейтър. Отново потапя език в битата сметана. Между другото, видях те в онзи злощастен ден. Няма причина да си спомняш. Тъкмо излизахме, когато ти притича покрай нас, скочи в необозначената си кола и запраши на някъде. И майка ми каза, мили Боже, кой е този красавец? Малък свят, а? Спести си дулнокачествените буклуци за някой друг. Няма да говоря с теб, отсича Уин. Не съм искал да говориш. По-добре да слушаш, казва Кал, загледан в оживената Олбърн Стрит, основната артерия, свързваща Уотертаун с Кеймбридж. Уин отваря вратата на колата си. Кал всмуква през сламката. Работя по серия материали за кражбите на мед. Огромен международен проблем, както много добре знаеш. Има една смахната. Коварна в един смисъл, тъпа в друг, а като цяло, луда. Парцалената Ан, мисли си Уин. Виждал съм я на места и в ситуации, които ме карат да застана на штрек, ама много на штрек, продължава Кал. А също и един тип бимбо. Буклук, същински Алибаба. Интервюирах го няколко пъти. Та преди около 3 часа наминах в разбойническото му свърталище да поговорим още малко и я заварвам там, тъкмо когато и плащаше. Същата откачалка, която съм засичал на Харвард Скуер, облечена съвсем като парцалената Ан. Същата откачалка, която на няколко пъти съм виждал да се мотае около Моник. Мотае се около Моник ли? В какъв смисъл? Уин скръства ръце и се обляга на колата. Кал свива рамене и отпива от тъпата си напитка. Все по места, където изнася речи, дава пресконференции, пред юридическия факултет, в съда. Видях я поне 5-6 пъти през последните няколко месеца, винаги с дълги чорапи и с шантави обувки. Не й обръщах особено внимание, докато не я познах днес в пункта за скраб. Този път облечена съвсем различно, с торбести дрехи и бейсболен каскет. Продава мед за вторични суровини. Просто реших, че ще искаш да го знаеш. Пита ли оня тип за нея? Бимболи? Естествено, че го питах. Каза, каквото се очакваше. Нищо не знаел. С други думи, тя продава крадена стока, нали? И после. Следих я известно време. Кара от онези хипарски микробуси с пердета на прозорците, сигурно спи в проклетата таратайка. Още не бяхме стигнали реката, когато изпитах усещането, че някой ме следи. Друг микробус. От бачкаторските, май бях виждал такъв при Бимбо. Така че побързах да се разкарам и завих към Чарлстаун. Значи дръзкият репортер се е отказал от гонитбата, така ли? Че как иначе, с онези медни мутри от Челси? Отвръща Кал. Издъниш ли се при тях, като едното нищо ще свършиш в нечий багажник с прерязано гърло? 7. Един сержант завежда Уин до тясно и усойно помещение, зле осветено, запълнено единствено с стари метални кантонерки и рафтове с прашни регистрационни дневници и кутии. Архивът на полицейското управление в Уотертаун е бивш банков трезор и се намира под ареста.
Не ми се вярва да имате справочен каталог или нещо подобно, казва Уин. Съжалявам. Библиотекарката е болна, а помощниците й са в отпуска. Намирате каквото ви трябва, вадите го. Никакви ксерокопия. Никакви снимки. Можете да си водите бележки. Това е. Въздухът е наситен с прах и миризма на плесен. Уин вече усеща как носът му започва да се запушва. А става ли да намеря каквото ми трябва и да го кача някъде горе? Евентуално в следователския отдел, казва Уин. Някоя стая за разпити ще свърши идеална работа. Ех, още лоши новини имам. От профсъюза са тук и са заели конферентната стая. Архивът трябва да си остане тук, което ще рече, че ако искате да го прегледате, също трябва да останете тук. Само това ли е осветлението? Две флуоресцентни тръби, едната мъртва, другата губеща волята си за живот. Можете ли да си представите? Всички момчета от поддръжката стачкуват. Сержантът изчезва с голямата си връзка ключове. Уин включва тактическото си фенерче и осветява рафтовете с големите дневници, пазещи записи чак до 20-те години. Невъзможно. Без ксерокопия никога няма да успее да прерови докладите, все едно да си пробива път през джунгла без мачете. При нормални обстоятелства и при наличието на достатъчно време успява да прехвърли гъсто изписаните страници, а в най-добрия случай е толкова заед, че кара някой от чиновниците в отдела да чете делата на глас и да записва на компакт диск, който после сваля на компютъра си като аудиофайл. Не е за вярване какви неща слуша, докато шофира, упражнява се в фитнес залата или тича в парка. Когато стига до съда, обикновено е запомнил и най-малките подробности. Качва се по преносимата стълба, измъква дневника за 1962 година. Оглежда се за работно място, избира един отворен шкаф, поставя дневника върху него, прелиства страниците, започва да киха, очите му засмъдяват. Отваря на 4 април и открива написаното на ръка регистриране на убийството на Джейни Бролан. Записва си мястото на престъплението, т.е. адреса й, тъй като е била убита в апартамента си, и този простичък факт напълно променя сценария. Не може да разбере. Нима никой не е забелязал? Бостънският удушвач ли? А стига бе! Продължава да рови из чекмеджетата. Шкафовете не са подредени по азбучен ред, а според входящия номер, който завършва с годината. Нейното дело е WT21862. Преглежда етикетите на шкафовете и отваря онзи, който би трябвало да е правилният. Делата са така натъпкани, че му се налага да ги вади на части, за да види какво има вътре. Открива делото на Бролан, след което прелиства десетки папки от същия шкаф, отдавна е научил, че не е необичайно информацията от едно дело случайно да попадне в друго. След един час сърбеж, кихане и прах в устата попада на затиснат в дъното на чекмеджето плик, върху който е записан номерът на делото на Бролан. Вътре има пожълтяла изрезка от вестник за някакъв 26 годишен мъж, Тони Парис, ударен от кола, докато пресичал улицата край Chicken Delight на Масачузетс Авеню в Кеймбридж. Инцидентът се случил в ранните сутрешни часове на 5 април, в деня след убийството на Джейни Бролан, виновникът избягал. Това е всичко. Просто стара изрезка. Защо, по дяволите, върху това нещо е записан номерът на делото на Бролан? Не открива папката за смъртта на Лони Парис, може би защото случаят се е разглеждал в Кеймбридж. Опитва да използва айфона си, но не може да влезе в интернет, не е в състояние дори да позвани от тази пещера. Излиза от архива, качва се бързо по стъпалата и се озовава в приемната на ареста. Камери, уред за проверка за алкохол, шкафчета за лични вещи и висящи на пирони белезници, които да гарантират, че арестуваните ще мируват, докато чакат реда си да бъдат фотографирани и да им снемат отпечатъци. По дяволите, и тук няма обхват. Отива до бюрото и опитва да използва стационарния телефон, но не знае кода за външна линия. Стъмп. Ти ли си? Високият глас го стресва. От към килиите. Женски. Може би са я задържали, докато я прехвърлят в ареста на горния етаж на окръжния съд на Мидълсекс. Вече ми писна, ясно? Същият глас. Ти ли си? Уин тръгва по край празните килии с широко отворени тежки метални врати, долавя слабата воня на урина. Четвъртата врата е заключена, върху нея се мъдри надпис Q5+. Това е кодът за потенциални самоубийци. Стъмп. Мога да ти я намеря, казва Уин, поглежда през покритото с мрежа прозорче и не може да повярва на очите си.
Парцалената ансади по турски манара в килия с черни стени, не по-голяма от клозет. Как я караш? Пита той. Имаш ли нужда от нещо? Къде е стъмп? Искам стъмп. На стената до килията има телефон с монети за арестуваните. Той е с директна външна линия, а срещу него, върху перваза на прозореца, е оставена бутилка почистващ препарат. Гладна съм. Казва тя. За какво са те заключили? Джеронимо, казва тя. Познавам те. Чак сега долавя акцента и си спомня какво е казал Фарук за така наречената мръсница. Бяла жена, говореща като черна. Познаваш ли ме? Как така? А, да, сблъскваме се от време на време, отговаря той, мъчи се да говори достатъчно приветливо. Нямам какво да ти кажа. Махай ми се от главата. Мога да ти донеса нещо за ядене, ако искаш, казва Уин. Чизбургер, пържени картофки и диетична кола, поръчва тя. А за десерт? Не ям сладко. Фреска, диетична кола, нищо сладко. Доста необичайно за наркоманка. На повечето възстановяващи се от хероина все не им достига захар. Едно от малкото хубави неща на замрежените прозорци е, че може да я наблюдава, без да личи така явно. Същите торбести дрехи, с които е била в пункта за скраб. Връзките на гуменките и все още са си по местата. Странно за потенциален самоубиец. Естествено, в килията няма куки за кърпи или прозорец с решетки, дори туалетната чиния от неръждаема стомана е без кранчета. Няма къде да завържеш колан, връзка за обувки или дори дрехи, ако искаш да се обесиш. Без смахнатия си костюм на парцалена кукла прилича повече на улична кълпазанка, която би минала за хубава, ако не е штръкналата и във всички посоки къдрава червена коса и нервната и маниерност. Чопли си ногтите. Облизва устни. Потропва бързо с крак. Въпреки онова, което е чул за нея, Уин изпитва съжаление. Знае, че човек не израства с мечтата, че ще стане пристрастена към дрогата проститутка или клошарка, ровеща из кофите за буклук. Най-измъчените души, завършващи като парцалената Ан, започват или с лош генетичен материал, или с малтретиране, или с двете, а следващите от това проблеми са същински ад на земята. Вдига слушалката на червения телефон на стената, избърсва я с почистващия препарат и слага монета. Операторът казва на стъмп, че я търси Уин Гарано, и пита дали приема разговор за нейна сметка. От уличен телефон ли звъниш? Пита тя. Къде си? В твой арест. Имам предвид, не зад решетките. Тя се напряга. Какво е станало? Отбих се до архива ви. Мобилният ми телефон няма обхват там. Потърсих стационарен и кого мислиш, че открих в очарователния ви хотел? Какво ти каза? Иска да те види. С чизбургер. Извинявай за момент. Обръща се към парцалената Ан. Как го искаш? Мърморене. Средно опечен, без майонеза. С повечко туршия. В момента съм доста заета. Явно си забравил, че работя на две места като преуспяваща бизнес дама. Стъмп задържа телефона между рамото и ухото си и слага парчето пено швейцарско сирене върху филия. По това време на деня клиентите пристигат на купи в магазина, има доста работа. Една нетърпелива жена чака да бъде обслужена, двама мъже тъкмо влизат. В най-близко време, благодарение на Уин, Стъмп ще изгуби контрол върху всеки аспект от живота си. Проклет да е. Да се мотае из ареста. И това ако не е лош късмет. Като че ли и носи само това, лош късмет. Освен това става нервна, добавя Уин. Идвам, казва му Стъмп и се обръща към нацупената жена на штанда с деликатесите. Да. Какво вино върви с пушена сьомга? Сухо сансера или мускат да асти. На третия штанд. Отново към Уин, просто и кажи, че идвам, и после излез и ме чакай. Ще ти обясня. Няма ли поне да намекнеш? За нейна безопасност е. Имах малък проблем, след като те оставих при колата ти. Естествено, изобщо не е хрумвало, че е смятал да мине през участъка и да рови в архива. Дори и да знаеше, нямаше и през ум да е мине, че ще тръгне на обиколка в проклетия арест. Чакай малко. Казва ми нещо. А, да. Пържени картофки, както и диетична кола. Гласът му. Чувството, което събужда у нея. И става все по-зле. Не знае какво да прави. Не би трябвало да е така. Би трябвало да е сравнително просто. Да се появи в участъка, да работи по делото на Ламонт и да се махне. Дори шерифът каза, че това надуто разследване не е проблем на Стъмп и не е нужно да се замесва в него. Господи!
В началото всичко се въртеше около Ламонт. Уин беше незначителна подробност, а сега стана по-голям и от колос. «Чакай ме на паркинга след 20-30 минути», казва му Стъмп. Той чака в колата на Нана. До него спира червено BMW 2002. «Впечатлен съм», казва той, когато Стъмп сваля прозореца. Модел 73, май е с оригиналната боя и калници. Веронско червено. Винаги съм искал такава. Черната кожа също изглежда оригинална. Само ключалките и стъклата ми се виждат нови. Имам предвид, от тук. От кога я имаш? От когато си била на 5 или 6 години? Забелязва книжната кесия в кошницата. Е, как стана така, че пазиш специалната си приятелка в ареста? Малко след Бимбо отишла в филене. Как се придвижва? Все се канех да питам. С един баклучав мини купър. Отишла в филене и откраднала Грими Локмен. Това ли я прави потенциална самоубийца? Кодът посочва, че трябва да бъде държана под око. Нестабилна е, често избухва. С други думи, по-добре да стоиш на страна от нея. Някой да ти е казвал, че не те бива в лъжите? В филене не продават електроника. Няма начин да е отмъкнала Локмен. И не вярвам да кара мини купър. Толкова ли не можеш да схванеш? Спри да ме разпитваш и да си вреш носа в чужди работи. Много добре схващам. Особено когато си дискретна като свръхзвуков самолет. Ето ти една подсказка. Не измисляй подробности за места, където никога не си стъпвала, като големи магазини с намаление, които нямат просторни пробни и малък дискретен персонал. Не че смятам, че си сваляш протезата, когато решиш да пробваш джинси. Но все пак сигурно имаш някои места, които посещаваш редовно, вероятно малки магазинчета и бутици, където те познават. Имало е проблем, след като си тръгнахме от пункта за скраб, казва Стъмп. Привлякла е вниманието на неподходящ човек, който я е проследил. Имаш ли някакви идеи? Пита, за да види дали случайно Стъмп няма да му каже истината. Каза, че бил някакъв бус, като онези, строителните. Оплашила се да не би някой от тамошните мутри да не е заподозрял нещо и да не е тръгнал след нея. Откачила, обади ми се и се наложи да я прибера с полицейска кола и да я арестувам. По какво обвинение? Казах, че имам заповед за ареста й, и тя сама се предаде. За продаване на крадена мед. Нали каза, че всъщност не била крадена. Че всичко било нагласено. А и не можеш да арестуваш някого, без да имаш копие на заповедта. Виж какво. Целта беше да осигуря безопасността й. Точка. Затвориха. Ако наистина са я следили, то е доста вероятно преследвачът и да е видял как изтраквам белезниците и я пъхам в патрулката. Ще я пусна, когато се стъмни. Това означава ли, че вече няма да ходи на пунктовете за скраб? Ако по някое време не се появи, това само ще потвърди подозренията, че около нея има нещо. Че може би работи за полицията. Разбира се, стига някой наистина да я е проследил. Уин разказва за разговора с Искал. Страхотно. Само това ми липсваше, някакъв шибан репортер да прецака нещата, отвръща тя. С онези типове шега не бива. По-добре да си отваря очите на 4, ако не иска да му се случи случка. Какво правиш тук? Изглежда добре в червеното BMW, лицето й е красиво под лъчите на залязващото слънце. Я, колко бързо забравяме, отвръща той. Рутинното ми назначение е да разкрие убийство от преди 45 години, вероятно свързано с бостънския удушвач. Макар вече да знам, че подобна връзка е невъзможна. Изумително, че вече си определил това. Всъщност бих го нарекла истинско чудо. Просветление свише ли имаше, или нещо друго? Хвърлих поглед на архивите. Знаеш много за историята на мафията в тихото ти градче, нали така? Както вече споменах, тихото ми градче беше по-добро място по времето на мафията. Не ме цитирай. Жилищният комплекс, където е живела, се е намирал на Гейлън Стрит, на около 2 минути пеша от аптека Пиколо, която, естествено, вече не съществува. И какво? Саутсайд. Мафиотски квартал. Повечето блокове и къщи около Джейни Бролън са били обитавани от хора на мафията. Всякакви неща са ставали там, всичко, за което можеш да се сетиш. Мацки, бижутерия, проституция, нелегални аборти, все около аптеката и улици Гейлън и Уотертаун. Защо мислиш, че по онова време там не е имало престъпления? Имам предвид, никакви.
Откъде научи всичко това, по дяволите? Тя гаси двигателя на колата. Да не си гледал някой филм или нещо подобно. Просто неща, които съм чувал през годините, както и някоя и друга прочетена книжка. Нали се сещаш, доста време прекарвам в колата. Слушам ги на касети или дискове, имам добра памет. Джейни Бролън е убита на 4 април. Сряда. Денят за плащане, когато всякакви хора се събират да си получат парите от букмейкерите. Винаги в един и същи ден, когато навсякъде има очи и уши. Помисли си само. Защо тя е изключение от правилото, единственото, убийство в Саутсайд в началото на 60-те, при това тъкмо в деня за плащане. Че и федералните са наоколо. Е, задай си въпрос. Възможно ли е ченгетата и федералните да не са знаели кой е убил момичето? Можеш ли да повярваш на подобно нещо? Стъмп слиза от БМВ-то. Май въображението ти е прекалено развинтено. Имам чувството, че има замесени ченгета. Че историята е потулена. Нали знаеш старата поговорка, не се забърквай с мафиот, освен ако нямаш такъв на своя страна. В превод. Тайно споразумение. Екипна работа. Изобщо не става въпрос за убийство с сексуален елемент. Точка. Помниш ли кой е бил президент през 62-а? Тръгват към полицейското управление. Подяволите, казва тя. Вече наистина започваш да ме плашиш. Именно. Кенеди. Преди това е бил сенатор от Масачузетс, роден е точно тук, в Бруклин. Знаеш теориите за убийството му. Мафията. Кой знае? Може би никога няма да разберем. Но искам да кажа, че някакъв си бостънски удушвач не би посмял да стъпи в района, където е живяла Джейни Бролън. Защото ако е бил толкова тъп, че да го направи, е щял да свърши в Дорчестър Бей с отрязани крайници и брадва в гърдите. Привлече вниманието ми, казва Стъмп. След час двамата са в архива и проучват досието на Джейни Бролън. Стъмп използва фенерчето му, той си води бележки. В твоята берлога сме, не можем ли да се качим в кабинета ти? Пита Уин. Очите и гърлото отново го сърбят. Не разбираш. Наблъскани сме 4 души в съвсем малка стайчка, без да броим домашната мишка. Иска да каже, административния полицай. Всеки чува какво казва другият. А ченгетата говорят. Нужно ли е да ти казвам всичко това? Добре. Да видим. Уин прелиства бележките си. Има ли нещо за времето на 4 април? Не и в тези доклади. Стъмп е отворила досието на Джейни Бролън, също като Уин по-рано, използва един шкаф вместо работна маса. И във вестникарските изрезки. Тя преглежда няколкото изрезки. Стари, с остри ръбове там, където са били сгънати и останали в това положение повече от 40 години. Споменава се, че валял дъжд, когато полицаите пристигнали в апартамента й. Към 8 сутринта. Да видим отново какво знаем до тук. Приятелят на Джейни Лони Парис, работещ по поддръжката в Пъркинс, я взема на работа всяка сутрин в 7:30. В онзи ден идва, но тя не отваря вратата. Отключено е. Той влиза, намира я мъртва и се обажда в полицията. Когато ченгетата пристигат, Лони го няма. Избягал е, което моментално го прави за подозрян. Защо му е трябвало да се обажда в полицията, ако именно той я е убил? Чуди се Стъмп. Да се върнем на фактите, както са отразени в тези доклади. Още един въпрос. Уин преглежда фотографиите. Твърди се, че валял дъжд, когато ченгетата пристигнали. Били са навсякъде из апартамента. Или би трябвало да бъдат. Забелязваш ли нещо необичайно в това? Стъмп поглежда снимките. Не и трябва много време, за да се досети. Килимът. Кремав цвят, на който мръсотията личи. Вали, а всички влизат и излизат. Защо тогава килимът е чист? Именно, съгласява се Уин. Може би ченгетата не са били толкова много, колкото би трябвало. Може би някой е почистил, за да потули някакви улики. Да продължим нататък. Аутопсията е извършена в погребалното бюро. Това също е необичайно, не мислиш ли? Казва Стъмп. Не и по онова време. Уин прелиства бележника си. Причина за смъртта, асфиксия от удушаване, в случая, с сутиена, омотан около шията й, чете Стъмп. Капилярни кръвоизливи по конюнктивите. Кръвоизливи по гърлото и меката тъкан над шийните прешлени. Точно като при удушаване, казва Уин. А други наранявания. Синини, порезни рани, следи от ухапване, счупени ногти, кости.
Стъмп предлежда доклада и диаграмите. Изглежда, е имало синини на китките. Искаш да кажеш, следи отвърви. Китките и са били завързани за краката на стола. Не само това, казва Стъмп. Освен това има следи по китките, съответстващи на следи от пръсти. С други думи, убиецът я е изграбчил за китките или ги е стискал силно. Уин продължава да си води бележки. Тя се е съпротивлявала. Възможно ли е да са оставени след смъртта? Привлаченето на тялото, когато го е оставил в положението, в което са го намерили? Някой е стискал китките й, докато все още е имало кръвно налягане, отвръща Уин. Не можеш да получиш синина, ако си мъртъв. Същите синини и по предлакътниците, продължава Стъмп. Както и по бедрата, задните части и глезените. Сякаш всяко негово докосване е предизвиквало синина. Давай нататък. Какво друго имаме? Прав си за счупените ногти, казва тя. Защитавала се е. Може би го е отраскала. Надявам се да са взели проба от ногтите й. Въпреки, че по онова време не са имали ДНК тестове. Но биха могли да проверят за кръв от друга група. Докладите са на лице. Пробите са вземани от различни следователи. Няма следи от семенна течност. Няма нищо за проби от ногтите, съобщава Стъмп. Може би не са взели. Съдебната медицина по онова време е била, меко казано, различна. А какво има в ток с доклада? Пита Уин, използва едно от типичните си съкръщения, които може да разчете само той. Някакво споменаване за алкохол или наркотици. След няколко минути ровене Стъмп открива доклад от химическата лаборатория на Commonwealth Avenue в Бостън. Няма следи от наркотици и алкохол, макар че това е интересно. Взема някакъв полицейски доклад. Тук се съобщава, че била заподозряна, че е използвала наркотици. И не са намерени в апартамента. Уин се намръщва. Вижда му се безсмислено. А алкохол имало ли е? Момент да проверя. В доклада от аутопсията има ли нещо, което да намеква, че е злоупотребявала с алкохол или наркотици? Не, доколкото виждам. Тогава защо някой ще споменава, че вероятно е използвала наркотици? А буклукът? Намерено ли е нещо в кофата за буклук? А домашната е аптечка? Нещо вземано ли е от место престъплението? Ето, казва Стъмп. Използвана спринцовка с огъната игла в кошчето за буклук. В банята. Както и ампула с неизвестно съдържание в аптечката. Ампулата със сигурност трябва да е заминала в лабораторията. Както и спринцовката. Има ли нещо за тях? Улики, улики. Говори си Стъмп, докато прелиства докладите. Да, спринцовката и ампулата са били пратени за изследване. Няма следи от наркотици. Пише, че в ампулата имало, цитирам, мазен разтвор с неизвестни съставки. Продължава и нататък, казва Уин, продължава да пише усърдно. Какво друго е взето за изследване? Дрехите й, чете Стъмп. Пола, блуза, чорапи, обувки. Можеш да ги видиш на снимките. Чантата й, портмонето. Ключодържател с медальон на СВ. Христофър, опазил я е, няма що, и два ключа. Пише, че единият е от апартамента й, а другият, от кабинета й в Пъркинс. Тези неща били намерени до вратата, на пода. Изсипани от чантата й. Дай да видя отново. Уин взема всички фотографии и известно време ги изучава. Место престъплението, моргата. Нищо, което не е забелязал преди, само дето сценарият му се струва все по-безсмислен. Леглото й е било оправено, явно е била облечена за работа, когато е била нападната. Спринцовка и ампула с неизвестно съдържание. Без следи от алкохол или наркотици. Дерматит по тялото й, чете Стъмп. Обрив. Може би нещо, предавано по полов път. Изследванията са извършени от доктор Уилям Хънтер от Департамента по съдебна медицина в Харвард. Департаментът е работил за щатската полиция, казва Уин. Още от края на 30-те и през 40-те. Първа е била изумителната Френсис Глеснър Ли, далеч изпреварила времето си. За съжаление, основаният от нея департамент вече не съществува. Мислиш ли, че може да са останали някои от уликите? Пита Стъмп. Може би в медицинския отдел в Бостън. По онова време не го е имало, отвръща Уин. Появил се е в началото на 80-те. Патолозите от Харвард са работили по случаите по държавна поръчка. Всички налични записи би трябвало да са в медицинската библиотека в Харвард. Но те не пазят самите улики.
Ровенето там може да отнеме години. Поглежда снимките на спалнята на Джейни Бролън. Преровени шкафчета, разхвърляни по пода дрехи. Шишенца парфюм, четка за коса върху туалетната маса. И още нещо. Тъмни очила. Защо слепите или лошо виждащите винаги носят тъмни очила? Пита той озадачено. Сигурно за да предупредят другите, че са слепи, отвръща Стъмп. А също и по лични причини, да прикрият очите си. Да. Не е свързано с времето. С слънцето, например. Не искам да кажа, че слепите очи са нечувствителни към светлината, а че това не е причина слепите да носят тъмни очила дори и когато са на закрито. Виж. Уини показва снимката. Ако е била облечена за работа и е чакала да я вземат, защо тогава очилата й са в спалнята? Защо не си ги е сложила? Защо не са били у нея? Валяло е, денят е бил сумрачен. Но слепите не носят очилата заради времето. Ти самата го каза току-що. Може да ги е забравила. Може да е била в спалнята си, когато е дошъл убиецът. Може да е какво ли не. Може би, казва той. А може би не. Какво мислиш? Мисля, че е време да хапнем нещо, отвръща Уин. 8-9 вечерта. Филиалът на ФБР в Бостън. Специален агент Макклър използва мрежовия шпионин на ИТ отдела, за да прехваща подозрителния трафик по интернет. И по-точно данните, които подхождат на профила на имейла, изпратен от IP адреса на Моник Ламонт и пристигнал на друг адрес, също в Кеймбридж. Напоследък тя е доста активна и Макклър трябва да прерови цялата й кореспонденция, дори тя да няма нищо общо с евентуален тероризъм и с подозрението, че финансира терористи през румънски фонд за подпомагане на деца, който по всяка вероятност е свързан с организация с идеална цел на име Фойл. ФБР все повече се убеждава, че в Кеймбридж има разрастваща се терористична клетка и че Ламонт я подкрепя финансово. Което ни най-малко не би изненадало Макклър. Особено като се имат предвид всички онези радикални студенти от Харвард, Тъфтс и Масачузетския технологичен институт, които си мислят, че конституцията им дава право да правят едва ли не каквото си поискат, дори и да е антиамериканско. Например, да организират демонстрации против войната в Ирак, да настояват за отделяне на църквата от държавата, да проявяват неуважение към националния флаг, което е лична обида за бюрото, да атакуват яростно Patriot Act, който дава право на Макклър да върши това, с което се занимава в момента, да шпионира американски гражданин без съдебно разрешение, за да може да защити други американски граждани от терористични атаки или от опасност от такива. Разбира се, има и грешни попадения. Случва се да се преглеждат банкови сметки, медицински записи, имейли и телефонни разговори на хора, които нямат абсолютно нищо общо с тероризма. От гледна точка на Макклър обаче почти всеки шпиониран е виновен в нещо. Като например, онзи търговец Джон Дир от Айова преди няколко месеца, който внезапно се здоби с достатъчно пари, за да плати 50 000, които дължеше на различни кредитни компании. След като системата автоматично отбеляза банковата му сметка, по-подробното разследване показа, че имал втори братов чет, чието съквартирант от колежа имал племенник, чиято съпруга имала сестра с доведена дъщеря лесбийка, която известно време била любовница с жена, чието най-добър приятел бил секретар в посолството на Ислямска република Иран в Отава. Търговецът Джон Дир може и да не бил замесен в тероризъм, но се оказа, че си купувал марихуана, уж по здравословни причини, тъй като му ставало лошо от химиотерапията, която му провеждали. Макклър чете в реално време изпратения до Ламонт имейл. Няма да се откажа лесно. Как можеш да го направиш, след всичко, което си инвестирала в единственото истинско и чисто нещо, което си имала през живота си? Проблемът е, че го искаш за себе си, докато ти е изгодно, сякаш можеш сама да решиш кога да се махнеш. И знаеш ли какво? Този път се забъркваш в нещо, което не можеш да контролираш. Мога да създам хаос, надхвърлящ цялото ти въображение. Време е да ти покажа какво точно имам предвид. Обичайното място, утре в 10 вечерта. Аз. Ламонт отговаря, добре. Специален агент Макклър препраща имейла на Джереми Килиан от Скотланд Ярд и добавя, проект Фойл достига критичната маса. Да върви по дяволите, казва си на два пъти. На кого му пука кое време е там? Онези от Скотланд Ярд могат да бъдат вдигани от леглата точно както го правят с агентите на ФБР. Защо трябва да има специално отношение към Килиан?
Всъщност би било приятно да ядоса старши детектив Шерлок. Проклети британци! Какво са направили, освен да насочат вниманието си върху Ламонт заради последното и публично изхвърляне, благодарение на което разбраха, че е разследвана, а това на свой ред принуди бюрото да задвижи нещата по-бързо, за да не могат от Скотланд Ярд да припишат заслугата на себе си. В края на краищата не британците са я набелязали като потенциален терорист, а сега си мислят, че могат да се намесят и да отмъкнат славата на бюрото. Набира телефонния номер. Две британско звучащи позвънявания, след което се чува съненият британски глас на Килиан. Провери си имейла, казва му Макклър. Момент. Не е особено любезен. Макклър чува как Килиан мъкне телефона в друга стая. Чува тракането на клавиатурата. Ама че бавна връзка, мамка му, мърмори Килиан. Изтеглих го. Не ми харесва, определено. И таз добра. Господи. Никак не ми харесва. Мисля, че трябва да се задействаме, казва Макклър. Не виждам как може да се чака. Въпросът е дали искаш да си тук. Става в последния момент и разбирам, че не е. Нямам друг избор, заявява Килиан. Веднага ще се погрижа. Уин се извинява, че сервира домати, които не са домашно отгледани. Сякаш не знам. По една случайност съм експерт в производството, казва Стъмп и сяда на известно разстояние от него в дневната му. Всъщност, сигурно ще си помислиш, че е ужасно признание от моя страна, но истинската ми работа е в магазина. Баща ми го започна от нищото и ще ми се скъса сърцето, ако го оставя да западне. Колкото до доматите, ето ти един съвет от вътрешен човек. Най-добрите са от Верил Фарм, но ще ги получим след 2 месеца, в зависимост от валежите. Харесва ми да съм ченге, но и магазинът ме привлича. Светлината е приглушена, апартаментът му е изпълнен с възбуждащия аромат на пушен на дъб бекон. Пресни домати или не, направените от Уин сандвичи са неимоверно вкусни, а френското шабли – хладно, чисто и превъзходно. Стъмп поглежда навън към типично кеймбриджкия пейзаж. Стари тухлени сгради, покрити с плочи покриви, осветени прозорци. Когато й предложи да хапнат, тя си помисли, че има предвид късна вечеря и изпита вълнение и нервност, след като я покани от тях. Трябваше да откаже. Сега го гледа как яде сандвича си и отпива от виното и още по-сигурна, че е трябвало да откаже. Когато запали свещ на масата за кафе и изгаси лампите, вече беше твърдо уверена, че е направила тактическа грешка. Оставя чинията си. Трябва да тръгвам. Не е учтиво да се наядеш и да избягаш. Можеш да ми се обадиш утре, ако още имаш нужда от помощ. Но... Опитва се да стане, но сякаш е направена от камък. Страх те е от мен, нали? Казва той в меката подвижна светлина. Страх те е било много преди да ме натикат в това дело и да те повлека с себе си. Не те познавам. А по принцип съм подозрителна към непознатото. Особено когато се опитвам да събера парчетата, а те не си пасват. Какви парчета? Откъде да започна? Откъдето искаш. После ще стигнем до всички парчета, които не пасват. Очите му отразяват пламъка на свещта. Май ми трябва още една чаша вино, казва тя. Тък му се канех да ти предложа. Пълни чашата й, коженият диван скърца, когато се приближава към нея. Надушва го, усеща как ръката му едва докосва ръкава й, присъствието му е като гравитация. Привлича я към него. Добре. Отпива от виното. Да започнем с това. Защо те наричат Джеронимо? Не съм сигурен кои ме наричат така. Но какво ти пречи да предположиш? Не би било зле. Могъщ воин. Винаги на бойната пътека. Може би някой, който прави потенциално смъртоносни скокове. Помниш ли, когато бяхме деца? Скачаш от върха на кулата и викаш, Джеронимо. Нямахме басейн, когато бях малък. А, не. Само не ми пробутвай някаква сълзлива дискриминационна история. По една случайност зная, че когато си бил малък, цветнокожите вече са били допускани в държавните училища. Нямах предвид, че е свързано с дискриминация. Просто нямах възможност да ходя на басейн. Онези, за които говориш, е баба ми. Тя ме кръсти Джеронимо. Не заради това, че е воин, или защото прави смъртоносни скокове или нещо такова, а заради красноречието му. Казал е, не мога да приема, че сме ненужни, защото в такъв случай Бог не би ни създал.
слънцето, мракът, ветровете, всички те слушат онова, което имаме да кажем. Нещо я стяга в гърдите. Не виждам връзката, казва тя. Между тези думи и човека, който стои до теб ли? Може и да ти кажа, но сега е твой ред. Защо стъмп? Честно. Не мога да се сетя за добра причина някой да те нарича стъмп. На името на разрушителя от Втората световна война, стъмп, казва тя. Помислих си, че може да е това. Сериозно. Баща ми пристигнал тук, за да се спаси от Мусолини, от всички ужаси, за които можеш да се сетиш, когато си помислиш за онова чудовищно време. Адски се надявам това никога да не се повтори, в противен случай съм сигурна, че цивилизацията ни е обречена. Боя се, че вече сме обречени. И с всеки ден опасенията ми се засилват. Сигурно вече нямаше да съм тук, ако имаше къде да се бяга. Представи си как се чувстват старците. Татко ми гледа новини по 3-4 часа на ден, казва, че все се надява, че ако гледа достатъчно дълго, нещата ще тръгнат на по-добре. Депресиране. Ходи на психотерапевт. Плащам от джоба си, защото... Добре де, не ме карай да се отплесвам на тема медицинско осигуряване и тъй нататък. Когато бях малка, той започна да ми вика Стъмп заради героя, на когото са кръстили кораба. Адмирал Феликс Стъмп, прочут с храбростта и безстрашието си. Корабът имал мото, упоритостта е в основата на победата. Баща ми винаги казваше, че тайната на успеха е в това просто да не се отказваш. Доста хубав съвет за едно малко момиче. След злополуката с мотора не си ли се замислила да си смениш прякора? И как става това? Поглежда го и по някакви необясними причини думите му я нараняват. Хората са те наричали стъмп през целия ти живот, а ти изведнъж им казваш, хей, ампутираха ми половината крак, така че стига сте ми викали така. Все едно да престанат да те наричат Джеронимо, защото си откачил и си скочил от прозореца или нещо такова, и си останал парализиран. Струва ли ми се, или след катастрофата са ти минавали мисли за самоубийство? Тя посяга към чашата си. Не вярвам Ламонт да е споменавала за катастрофата. Още повече, че изобщо не говори за мен, поне според теб. Изобщо не е споменавала за теб, поне според нея. Нито веднъж, с изключение на онази сутрин, когато каза, че ще работя с теб. Което, между другото, не беше вярно поне тогава, защото ти нямаше намерение да ми помагаш. Има основателна причина да не говори за мен, казва Стъмп. А също и основателна причина да съжалява, че не съм умряла при инцидента. Уин мълчи известно време, гледа през прозореца, отпива от виното си. Стъмп усеща как се дистанцира, въздухът помежду им сякаш става по-хладен и безпокойството и чувството за вина отново я заливат с пълна сила. Това, което прави, е погрешно. Много погрешно. Става от дивана и казва. Благодаря. По-добре да тръгвам. Той не помръдва. Просто продължава да гледа през прозореца. Светлината играе по профила му и я изпълва с купнеж. Ако имаш нужда от помощ с докладите или с други бумащини, на линия съм. По всяко време, казва тя. Той обръща глава и я поглежда. Какво? Казвам, че не е проблем. Не е кой знае какво. Краката й не искат да помръднат. Забравяш с кого говориш. Защо не си затвори устата? Знам какво е, когато на човек му е трудно да чете. Още едно от парчетата, дето не пасват. И още един начин да заблуждаваш хората. Изведнъж е на път да се разреве. Не знам защо си мислиш, че трябва да лъжеш за това. Мен. Знам го почти откакто те познавам. Всеки път идваш в магазина ми и задаваш умни въпроси, за да скриеш факта, че не можеш да прочетеш съставките върху етикета на някой проклет сос. Той става, пристъпва към нея, движи се почти заплашително. Просто трябва да го надмогнеш, това е, казва тя и минава през ума, че може да я нарани. Може би тя го предизвиквала го направи, защото си го заслужава, след онова, което е направила току-що. Значи и двамата сме сакати, казва той. Това е ужасна дума. Не я използвай, когато съм наблизо. Не я използвай и за себе си, казва тя. Той хваща раменете й, приближава лицето си до нейното, сякаш се кани да я целуне, сърцето й бие толкова силно, че го усеща в шията си. Какво е станало между теб и Ламонт? Пита той. Ти ми зададе същия въпрос. Сега е мой ред. Не, каквото си мислиш. Откъде можеш да знаеш какво мисля? Много добре знам какво мислиш.
Точно онова, което би си помислил някой като теб. Всички от твоя тип си мислят само за секс. Така че ако се случи нещо, за което човек не може да говори, то задължително трябва да е свързано с секс. Какво пък, онова, което тя направи с мен, наистина беше свързано с секс. Придърпва го надолу към дивана, привлича ръката му към крака си, почуква протезата. Чува се кух звук. Не дай. Почти върху нея е, пламъкът на свещта леко трепти в мрака. Не прави така, казва той и се изправя. Онази вечер, когато бяхме в Сако, изпи сама поне бутилка вино, започна да говори за баща си, бил някакъв богат аристократ, световно известен юрист, разправяше как никога не била искала да става така и колко се страхувала, че се е забъркала и тя, че била принудена да извърши неща, които не разбирала и за които по-късно съжалявала. После се появи онзи тип, започна да я зяпа, флиртуваше цялата вечер с нея. Накрая тя го замъкна у нас и двамата отидоха в спалнята ми. Аз бях онази, която спа на дивана. Мълчание. Уин започва да масажира тила й. Беше смотаняк. Тъп, груб, невеж смотаняк, че на всичкото отгоре се оказа и престъпник, когато самата тя вкарала в затвора няколко години по-рано. Естествено, Ламонт нямаше спомен. Толкова хора минават през съда и делата са толкова, че не можеш да запомниш всички лица и имена. Но той я запомнил. И затова започнал да я сваля в бара. Направила е глупост, тихо казва Уин. А ти си била свидетел. Наистина ли е толкова важно? Искаше да й го върне. Хубаво да й го начука, както сам се изрази. Да й го начука по-лошо, отколкото тя му го е начукала, така викаше на сутринта, когато си тръгваше. И какво прави тя после? Изважда делото му, почва да рови, открива, че е нарушил пробацията си. Връща го в затвора за 6 месеца или година, не помня. Един ден той и двама от просташките му приятелчета ме виждат да зареждам мотора си на шосе 2, тръгват след мен и той започва да дюдюка и вика през прозореца, за да е сигурен, че ще видя лицето му, преди да ме блъсне в мантинелата. Уин я придърпва към себе си, подпира брадичка върху главата й. Тя знае ли? Разбира се. Но не можела да направи нищо, нали така? Иначе в съда ще се разбере как съм го срещнала за пръв път. Как съм преценила, че е по-безопасно да ги оставя да се чукат в спалнята ми, вместо да я оставя да изчезне с някакъв смотаняк, с когото току-що се е запознала в бар. Как това, че се отнесох към нея като към приятел, в крайна сметка ми струваше крака. Той я докосва, пръстът му се плъзва по крака й, над коляното, ръката му спира върху бедрото й. Не става въпрос за секс, казва. Не по начина, по който го мислиш. Не би могла да съсипе тази част от теб дори да опита. Патологът, извършил аутопсията на Джейни Бролън, живее на тясно заливче на река Съдбъри, в странна къщурка на странен имот, обрасъл почти толкова, колкото дворът на Нана. Стените са почти изцяло скрити под пълзящия брашлян. В покрития с ярко-жълти нарциси, виолетки и теменуги двор лежи старо дървено кано. Уин звъни на вратата, дошъл е, без да се обади предварително, а денят му вече започва да върви на зле заради добрата новина от лабораторията. Трейси е намерила отпечатъци. Идеята му да се пробва с луминол дава резултат в едно отношение, латентен отпечатък върху фотоапарата, който е намерил във викторианската къща. Това означава, че човекът, докоснал кутията, е имал остатъци от мед най-малко по един от пръстите си. Медта и кръвта флуоресцират, когато се напръскат с луминол, често срещан проблем за следователите, който в този случай е от полза за Уин. За съжаление следата няма аналог в базата данни на автоматизираната система за идентифициране на отпечатъци. А другите следи? По бутилката има отпечатъци на стъмпи Уин, както и на Фарук, на няколко места по плика. По кутията от фреска и бележката от парцалената Ан има едни и същи следи, но също без аналог в базата данни. Стъмп е излъгала. Сега не е моментът да мисля за това, казва си той, докато натиска за втори път звънеца на доктор Хънтер. Как е могла да го направи? В обятията му, в леглото му. Беше останала до 4 сутринта. Беше правил любов с лъжа. Кой е? Уин се представил като служител на щатската полиция. Елате до прозореца и ми покажете доказателство, нарежда гласът от другата страна на вратата. Уин отива до гледащия към верандата прозорец и доближава документите си до стъклото. Възрастен мъж на триколесен мини-скутер се взира в тях, после в Уин. Явно е удовлетворен, защото отваря.
Колкото и да е безопасно тук, виждал съм прекалено много неща. Не бих се доверил и на момиче скаут, казва доктор Хънтер, докато се насочва към проядената от дървояди дневна, гледаща към реката. На бюрото има компютър и рутер, купища книги и вестници. Домакинът паркира при камината и Уин присяда до нея. Разглежда фотографиите, на много от тях се виждат по-млади версии на доктор Хънтер заедно с красива жена, вероятно неговата съпруга. Радостни моменти с семейството и приятели, поставена в рамка вестникарска статия с черно-бяла снимка на доктор Хънтер на някакво место престъпление, заобиколен от полицай. Имам чувството, че знам защо сте тук, казва домакинът. Заради онова старо убийство, дето ненадейно се появи в новините. Джейни Бролън. Да си кажа правичката, отначало не повярвах на ушите си. Защо сега? Но пък всички знаем, че милата ни окръжна прокурорка е известна с изненадите си, така да се каже. По онова време да ви е минавала мисълта, че убийството може да е дело на бостънския удушвач. Пълни глупости. Изнасилени и удушени с собствените им дрехи жени, а останалото? Едно е да удушиш с шал или чорапи, а съвсем друго, да използваш сутиена на жертвата, което според опита ми обикновено се случва, когато убиецът я е нападнал с сексуални намерения, разкъсвал е дрехите й, а сутиената е най-очевидното и удобно средство, защото се намира в близост до шията. Освен това трябва да добавя, че Джейни не е била от хората, готови да пуснат когото и да било в дома си, освен ако не са напълно сигурни кой ги посещава. Защото е била сляпа, предполага Уин. И аз самият не съм много далеч от това. Макулна дегенерация, казва доктор Хънтер. Но мога да преценя много неща за човек по гласа му. Много повече, отколкото на времето. Когато едно от сетивата ти отслабва, останалите се засилват и се опитват да компенсират. През 62-а журналистите бяха по-здържани, или може би семейството и не е искало да говори, или пък пресата не е проявила особен интерес. Не знам, но според онова, което не излезе по вестниците, доколкото си спомням, бащата на Джейни Брола не бил доктор в Ист Енд в Лондон, бил е запознат с престъпността и редовно е кърпел жертвите й. Майка е работела в аптека, която била обирана на два пъти. Значи Джейни не е била наивна, казва Уин. Темпераментна и самоуверена, което е една от причините да има смелостта да замине в чужбина за цяла година и да се установи в Уотертаун. Заради Пъркинс. Била е сляпа и е искала да работи с слепи. Така се предполага. Разговаряли ли сте с роднините й? С баща й, само веднъж и съвсем накратко. Както много добре знаете, не всеки изгаря от желание да си говори с патолог. Хората не могат да се справят с нашата роля във всичко това и повечето задават един и същи въпрос. Дали близкият им човек е страдал? Именно, потвърждава доктор Хънтер. Това беше единственото, което ме попита баща й. Искаше копия от смъртния акт, но не и доклада от аутопсията. Нито той, нито съпругата му дойдоха тук. Тялото бе върнато в Лондон заедно с малкото и лични вещи. Той обаче не пожела да научи никакви подробности. Необичайно за доктор. Но не и за баща. Какво му казахте, когато ви попита? Казах, че е страдала. Никога не съм лъгал. Не мога да лъжа. Уин отново се сеща за стъмп. Казвате на човек онова, което той иска да чуе, т.е. че близкият му не е страдал. И какво ще стане, ако случаят отиде в съда и защитата разбере какво сте говорили? Пита доктор Хънтер. Хващат ви в лъжа, било тя и добронамерена. И репутацията ви е опетнена. Това е. Ето защо казвам нещата такива, каквито са. Не е трудно. Столът му тихо бръмчи, докато върви към вратата. След като чух новините, изрових всичко, което успях. Реших, че някой ще дойде да задава въпроси, явно съм познал. Гласът му звучи от коридора. По шкафовете и под леглата е такава каша. Отдалечава се още повече. После се приближава. Запазил съм някои неща от онова време. Бяхме по-благоразумни тогава. Паркира скутера. В скута му има кутия за документи. Продължава да говори. Първо. Харвард никога не е бил ентусиазиран от идеята да има департамент по съдебна медицина, в противен случай той и досега щеше да съществува. От патолозите бяхме малцина, които харесваха следствената част, обичаха да правят аутопсии, да бъдат криминални лекари, както ни наричаха.
но ние си пазехме документацията, поне онази, която смятахме за важна или искахме да използваме с учебни цели. Много добре знаехме, че след като ни изхвърлят, никой няма да даде и пукната пара за оставеното от нас. Между другото, видяхте ли я в YouTube? Ламонт. Което отново го подсеща за стъмп. Не мога да повярвам какво правят хората напоследък, отбелязва доктор Хънтер. Радвам се, че не съм на вашата възраст. Предпочитам да вървя надолу по склона. Не ми остава да очаквам с нетърпение нещо, освен да гледам домашни филми, направени от непознати, поки. Една от внучките ми е в Ирак. Аз трябваше да съм в старчески дом с много от приятелите ми, поне онези, които останаха. Бях в списъка 5 години, наскоро ми дойде ред. Но не мога да си го позволя, защото не мога да продам къщата. А доскоро хората бяха готови да се бият за нея. Посочва компютъра върху гледащото към реката бюро. Наричам го киберпандемия. Паднат ли задръжките, знаете останалото. Съжалявам. Имам предвид Моник Ламонт. Второто е по-лошо от първото. Влезте в системата. Отново махва към компютъра. Google ме известява за какви ли не неща. Окръжен прокурор, престъпност, градски съвет. Обичам да съм в течение с ставащото в Мидълсекс. Защото живея в него. Уин отива до компютъра, влиза в интернет. Не му е нужно много време да открие последния клип, достигнал върховете. Комодор спее то, тя е тухлена къща. Докато Ламонт скаска на главата, заобиколена от други официални лица и строителни работници, оглежда тонове срутили се бетонни плочи в някакъв тунел недалеч от летище Логан в Бостън. След това зазвучава отказ от една от старите избирателни кампании. Стигнахме до дъното, настоявам за справедливост. Ламонт пристъпва напред и инспектира разрушенията, а тясната и пола се вдига нагоре и едва не оголва задника й. Това явно е от онази катастрофа миналото лято, голямото ровене, когато тунелът се срути, смаза оная кола и уби жената до шофьора, казва доктор Хънтер. Никога не съм бил почитател на Моник Ламонт, но вече започвам да я съжалявам. Не е хубаво да се причинява подобно нещо на човек. Но не за това сте тук. Ако знаех отговора за Джейни Бролън, случаят щеше да се реши, докато работех по него. Днес мнението ми е същото като тогава. Домашно убийство, инсценирано така, че да изглежда като сексуално престъпление с фатален край. Инсценирано от приятеля Илони Парисли. Ако не ме лъже паметта, били ги чували да се карат. Имало съобщения за скандали помежду им. Така че онази сутрин сигурно е отишъл да я вземе за работа. Скарали се. Той е удушил, след което направил да изглежда, че е работа на някакъв сексуален маньяк. Избягал от место престъплението и имал нещастието да изпита близка среща с превозно средство. Единственото, което намерих за него, беше някаква вестникарска статия. Не открих досието му. Предполагам, че е в Кеймбридж, защото случаят е тамошен. Вие ли извършихте аутопсията? Да. Множество травми. Както може да се очаква, когато те прегазят. Прегазен. Тоест, не е бил прав, когато са го ударили, така ли? Определено е бил прегазен. И то повече отведнъж. Някои от нараняванията бяха след настъпването на смъртта, което означава, че известно време е лежал мъртъв на пътя, достатъчно, за да го смачкат една-две коли, докато някой най-сетне е усетил друсането и е решил, че може би няма да е зле да слезе и да провери какво става. Било е рано сутрин. Потъмно. Възможно ли е да е бил мъртъв, преди да са го прегазили? Искате да кажете, че е било нагласено да изглежда като злополука ли? Възможно е. Единственото, което мога да кажа, е, че не е бил наръган или прострелен. Определено е получил силни травми при живе, особено по главата. Вижда ми се интересно, че се е обадил в полицията от апартамента на Джейни, след като уж влязъл вътре и е намерил убита, казва Уин. И изчезва, преди ченгетата да пристигнат. А по-малко от 24 часа по-късно е мъртъв насред пътя. Не блъснат, а прегазен, защото вече е лежал на земята. Направихме всичко по силите си. По онова време вълшебствата, с които разполагате днес, ги нямаше. Нямаме вълшебства, но определено разполагаме с технологии, които не са съществували, когато сте работили по случаите, доктор Хънтер. Чудя се какво ли има там, казва Уин и посочва кутията за документи. Най-вече същите стари записи, които със сигурност вече сте виждали. Включително от Кеймбридж. Но най-доброто.
Е, би излязло непристойно от моя страна да го взема със себе си, след като напуснах. Имам предвид патологичните проби. Когато през 80-те департаментът по съдебна медицина беше закрит, пробите останаха. Не се съмнявам, че в крайна сметка са ги изхвърлили. Иска ми се да бях запазил очите на Джейни Бролън. Бяха поразителни. Показвах ги в различни лаборатории. Сумът и хора се мъчеха да отгатнат. Какво им е било на очите й? Пита Уин. Както можете да очаквате, по време на аутопсията осветих с ярка светлина очите й, исках да видя дали при общия преглед няма да открие нещо, което би могло да обясни слепотата й. И попаднах на странни блестящи кафеникави петънца върху роговиците. Предположих, че са резултат от заболяването, което я е лишило от зрение. Или може би е страдала от някаква неизвестна неврологична дегенерация, довела до промяна на пигментацията. Така и не успях да разбера. Както и да е, това едва ли ви е от полза. Медицинска рядкост, която е по-скоро по моя вкус. Може ли? Уин става и пристъпва към кутията. Разбира се. Уин отнася кутията до камината, вдига капака. Очакваните бумаги и снимки, както и херметично затворена пластмасова кутийка. Доста време е издържала, нали? Отбелязва доктор Хантер. Тапаруер. Наред бурканите бол е сред основните материали в моргата. Капакът е надписан с така познатия вече номер на делото, в 218-62. Вътре има спринцовка с огъната игла и малка ампула. Уиня вдига към светлината. Мазна утайка на дъното и нещо, приличащо на мънички люспи мед. След кратко отбиване в лабораторията да остави спринцовката и ампулата, Уин навестява Нана. Връщам ти колата, казва високо. Вратата е отключена. Алармата не работи. Поне мога да намеря някакво успокоение в постоянството ти. Защото всичко останало е в хаос, Нана. Говори всичко това, докато носи покупките в кухнята й. Не е разбрал, че тя има посетител. Горката госпожа Мърфи от Салем. Ама че ирония, Нана има клиенти от място, наречено градът на вещиците, където емблемата на полицейското управление яхнала метла вещица. Без майтап. Не знаех, че не си сама. Оставя торбите и започва да прибира нещата. Покупки от истински магазин, където е платил пълната цена. Как сте, госпожо Мърфи? Пита той. О, не много добре. Струва ми се, че сте малко отслабнала. О, не чак толкова. Вечно мрачната госпожа Мърфи с нейните 130 кила. Жлезите й не били наред, така казва. Не се чувства по-добре. Прави всичко, което й казва Нана, и за известно време нещата се подобряват. После енергийният вампир се появява отново, изсмуква жизнените й сили, докато спи, и я оставя толкова депресирана и уморена, че не може да се упражнява, не може да прави нищо, освен да яде. Знам, казва Уин. Работя за един енергиен вампир. Същинският е. Госпожа Мърфи се разсмива и пляска грамадните си бедра. Ама че си смешен. Винаги ме развеселяваш. Но нали ти казах да се махнеш от нея? Видя ли филмите й? Или както там ги наричат. Същото, което правят кандидатите за президенти. Иото или нещо такова. Както и да е, следя онова голямо разследване, което пое така ненадейно. Помня случая, знаеш ли? Кима на Нана. Все едно някой да направи това на Хелън Келър, когато е била млада. Само дето никой не е убивал Хелън Келър, разбира се. Слава Богу! Слава Богу, съгласява се Нана. Помня как си мислех, че сякаш е взето от филм на Алфред Хичкок. Не е особено оригинално. Много хора казваха същото на времето. Също като в Чакай да се стъмни. Представяш си как горкото сляпо момиче се мъчи да набере номера, да извика помощ, а не може да види дори телефона, камо ли убиеца. Как не знае на къде да бяга, защото не вижда нищо. Ужасяващо, нали? Е, ще тръгвам, за да те оставя насаме с момчето ти, казва госпожа Мърфи на Нана. Уин ни помага да стане. Какъв джентълмен само. Госпожа Мърфи отваря дамската си чанта, изважда 20 доларова банкнота, оставя я на масата, посочва Уин с пръст. Все още имам дъщеря, нали знаеш? Лили е чудесна. И в момента не излиза с никого. В момента съм толкова заед, че изобщо не съм за дами, особено за такива чудесни като дъщеря ви. Какъв джентълмен, повтаря тя, набира номер на мобилния си телефон и казва в него, сега излизам. Какво? О, не. По-добре да изчакам на тротуара.
Твърде съм уморена, за да вървя цяла пресечка, миличък. Тръгва си, а Нана отваря хладилника и оглежда какво е донесъл Уин. Какви чудесни неща, скъпи, казва тя, докато проверява и шкафа. Какво е станало с приятелката ти? По-лесно беше да мина през хранителните стоки. Печеното пиле току-що го свалиха от грила. Има и салата с див рис, трябват ти малко зърнени храни. Има също орехи и сушени боровинки. Напълних резервуара, проверих маслото, всичко е готово. Седни за малко. Виждаш ли това? Нана посочва големия златен медальон на шията си, една от десетината веришки с талисмани и символи, от които той нищо не разбира. Вътре има твоя коса от времето, когато беше съвсем малък. А сега добавих и от моята. Майчина енергия, миличък. Баба закриля внучето си. По света ходят ангели. Не се бой. Попаднеш ли на ангел, прати ми я, усмихвай се, Уин. Какво се е случило с приятелката ти? Каква приятелка? И защо мислиш, че се е случило нещо? Онази, която е спуснала мрак в сърцето ти. Не е така, както си мислиш. Нищо не е така, както си мисля, отвръща той. Точно това прави живота интересен, нали? Трябва да тръгвам. Англия, казва тя. Уин спира на прага. Да, Джейни Брола не била англичанка. Имаше го във всички новини. Ламонт и Скотланд Ярд, невероятното дуо. Кой знае? Може би ще успеят да спасят каквото е останало от света. Не, съчувствено казва Нана. Не става въпрос за горкото момиче. Той излиза и слага веригата на мотора си под погледа на госпожа Мърфи. Голямата е чанта от изкуствена кожа виси от дебелата й ръка. Приличаш на някой от оня филм, казва тя. Стар Трек. Много ми харесваше капитан Кърк. А сега участва в пътни реклами. Иронично, нали? Капитан Кърк и пътни реклами. Сигурно отсяда в хотели, в които не е отсядал никой човек. Смее се. За 99 долара. Никой, освен мен, не вижда иронията. Уин си слага шлема. Искате ли да ви закарам? Тя избухва в смях. Ще се попикая. Мили Боже! Кит като мен на такова нещо? Елате! Уин потупва седалката зад себе си. Скачайте! Ще ви откарам до колата. Лицето й се отпуска. В очите й се появява нещо нежно и тъжно, защото Уин наистина говори сериозно. А, ето го Ярни, казва тя, когато вижда спиращата до тях Тойота. Ламонт е в кабинета си. Не е нужно да е детектив, за да го разбере. Колата е на запазеното място на паркинга, вратата на кабинета е затворена и отвътре се чува тихо мърморене. Сигурно говори с поредния си през секретар, красив като куклата Кен. Уин влиза в следствения отдел. Почти не говори с колегите си, които му хвърлят учудени погледи, все пак не би трябвало да е тук, а да разрешава случай с международно значение. Точно в момента най-много се нуждае от своята комфортна зона, от телефона и компютъра си. Оставя папките на доктор Хантер на бюрото, поглежда уж откраднатия часовник на дядо си. В Лондон е почти 9 вечерта. Влиза в интернет, намира телефона на информационната служба на Скотланд Ярд, казва на дежурната, че е детектив от отдел убийства в Масачузетс и трябва задължително да говори с комисаря. Спешно е. Резултатът е като при пословичния уловен балон. Все едно да се обадиш в Белия дом и да потърсиш президента. След дълги опити успява да се добере до някаква достатъчно любезна дама от следствения отдел и открива, че човекът, който му трябва, е старши детектив Джереми Килиан. Проблемът е, че е извън страната. Знаете ли къде мога да го намеря? Замина за Съединените щати. Само това знам. Ако се обадите утре през работно време, може би някой от административните помощници на комисаря ще може да ви даде по-пълна информация. Давам му пряк телефонен номер. Не може да е заради случая Джейни Бролан. Няма начин старши детектив от Скотланд Ярд да се вдигне чак до тук заради подобно нещо. Уин седи и мисли, гълта три таблетки Адвил, има гадно главоболие и онова странно забавено чувство, което изпитва, когато е недоспал, работата не върви или не се нахранил достатъчно. Започва с документите на доктор Хантер. Повечето информация в тях е същата, която са намерили с стъмп в архива. Е, този път няма да я моли за помощ. Прочита бележките и другите книжа, изречение по изречение, страница след страница, докато не попада на име, от което замръзва. Д. Ж. Едгар Хувър.
С нечетливия почерк на доктор Хантер са изписани и други имена, мафиотски имена, които са му смътно познати, бележки за разговор, който е водил на 10 април с някакъв журналист от Associated Press. Уин влиза в интернет и започва да търси. Репортерът е носител на няколко награди заради материалите си за организираната престъпност. Разпечатва статиите. Четенето им е бавна работа. Както може да се очаква, журналистът е умрял преди години, така че за разговор с него и дума не може да става. В 5 без малко телефонът му иззвънява. Трейси от лабораторията. Нищо ценно от ДНК пробите. Няма съответствие в Цодис звезда. Но се оказа прав, казва тя. Звезда комбинираната система на ДНК индекси на ФБР, база данни от ДНК маркери, БПР. Помолил я е да вземе проби от спринцовката и ампулата и да ги изследва с електронен микроскоп и рентгенови лъчи, за да определи състава на частиците в утайката. Смята, че странните кафеникави люспи са неорганични. Мед, например. Метал са, потвърждава тя. Какво търси метал там, по дяволите? Да не би да си е инжектирала мед? Не мед, казва Трейси. Злато. Заформя се картина на трагедия, чието корени, подобно на почти всички други случаи, по които е работил Уин, са в случайността, лошото стечение на обстоятелствата, един на вид незначителен инцидент, който в крайна сметка отнема живота на човек по зашеметяващо брутален начин. Макар че никога няма да го докаже, защото не са останали живи свидетели, явно по-малко от 48 часа преди да бъде убита, Джейни Брола не дала ход на фаталното събитие, като просто е излязла от апартамента, за да продължи караницата с приятеля си Лони Парис. Уин става от бюрото, осъзнава, че е прекарал тук близо 5 часа. Минава по край празните кабинки, всички останали са си тръгнали. В другия край на етажа са офисите на окръжната прокуратура, както и кабинетът на Ламонт. Тя е там. Усеща мощната и егоистична енергия. Чука, влиза, без да изчака отговор, затваря вратата. Тя седи зад безупречно чистото си стъклено бюро и прибира куфърчето си. Поглежда го и на лицето и се изписва тревога. В следващия миг отново е напълно непроницаема в своя сиво-син костюм и зеленикаво-черна блуза, тънък миш-маш, така характерен за Армани. Уин се настанява на един стол. Трябваш ми за няколко минути. Нямам ги. Затваря куфърчето и шумно щраква с закопчалките. Мисля, че би искала да получиш информацията, преди да я предам на Джереми Килиан от Скотланд Ярд. И, между другото, би било учтиво от твоя страна да ме уведомяваш, когато привличаш други служби в разследването ми. Много добре знаеше, че Скотланд Ярд ще участва, казва тя. Да, сега знам. Защото го чух по новините, които пусна. Не съм ги пуснал аз, а губернаторът. Гледай ти. Как ли е научил? Може някой да му е снесъл. Не обсъждаме това, казва Ламонт по начина, по който само тя може. Никога коментар, а заповед. Явно имаш новини по разследването. Добри, надявам се. Не мисля, че нещо около този случай би могло да се нарече добра новина. За теб най-вероятно не е добра новина, а ако Джереми Килиан не беше на път за щатите или вече не е пристигнал, бих те посъветвал да му кажеш, че може би не е нужно да губи времето на Скотланд Ярд заради. Пътува насам ли? И откъде научи това? Една негова колежка ми каза. Заминал за щатите. Не знае кога и защо. Сигурно е по някаква друга причина. Не заради разследването ни. Не изглежда особено уверена. Не мога да си представя, че идва насам, без предварително да е обсъдил това с мен. Включва елегантна стъклена лампа. Прозорецът зад нея е тъмен. Светлините от съседните сгради са приглушени от мъглата. Ще вали, а Ламонт мрази дъжда. Толкова го мрази, че веднъж Уин я беше попитал дали случайно не страда от сезонно разстройство. Една Коледа дори и купи светеща кутия, която би трябвало да имитира слънцето и да ти повдигне настроението. Не подейства. Адски я раздразни. Лошото време е неподходящо за лоши новини. Джейни Бролан най-вероятно е страдала от ревматичен артрит, сигурно още от дете, започва Уин. Може би защото баща е бил доктор, тя като че ли е разчитала на доста ново за времето си лечение с натриев ауротиомалат. Да ти е познато това нещо? Не. Казва го нетърпеливо, сякаш трябва да ходи някъде, а той само я бави. Соли на златото. Използва се в лечението на хроничен артрит. Трудно е да се каже каква е била дозировката.
би могло да е между 10 и 50 мг злато на седмица. Или по-малко на по-дълги интервали. Приема се с инжекция. Възможните странични ефекти включват промяна на кръвната картина, дерматит, склонност към лесно получаване на синини, което би могло да обясни многото синини по цялото и тяло. Плюс хризалис на роговицата. Ламонт свива рамене, че не разбира нищо. Това е начинът и да намекне, че е отекчена, а той и досажда с глупости. Вече още по-напрегната и непрекъснато поглежда към венецианския стъклен часовник на стената срещу бюрото. Златото се натрупва в роговицата, което не причинява проблеми с зрението, с други думи, не можеш да ослепееш от това. Но при оглед на светлина мъничките кафеникави люспи могат да се видят. Както са били видени при аутопсията, казва Уин. И какво? И всичко това говори, че тя не е била сляпа, а фотосензитивна, което е друг възможен страничен ефект от терапията с злато. А чувствителните към светлина хора често носят тъмни очила. И какво? Не е била сляпа. И какво? А ти просто не искаш да слушаш това, нали? Оплетените ти мисли ли? Нямам време да се ориентирам през тях. Смятам, че Джейни Бролън е била жертва на мафията. Както и приятеля ти, Лони Парис. Апартаментът ти се е намирал в сърцето на мафиотския квартал на Уотертаун. Много добре е знаела какво става около нея, защото не е била сляпа, което означава, че със сигурност е видяла кой е бил на прага и на 4 април сутринта, и вероятно това е бил човек, на когото е имала достатъчно доверие, за да го пусне. Не е задължително да е бил приятелят Лони Парис, който я е убил толкова, колкото и прословутият бостънски удушвач. Мисля, че когато Лони е пристигнал да я откара до Пъркинс, тя вече е била мъртва. Просто е влязъл и я е открил. Чакам да науча на какво основаваш всички тези предположения, казва Ламонт. Всъщност, чакам да разбера какъв е смисълът във всичко това. 2 дни преди това, 2 април, казва Уин. Някакъв мафиотски бос, който живеел от другата страна на улицата срещу Джейни, използвал връзките си в регистъра на моторни превозни средства да направи справка по номера на кола, за да научи адреса на един съдебен заседател, който пречел на издаването на оправдателна присъда. Едно от момчетата на боса било съдено за убийство. Освен че не помагал, въпросният съдебен заседател изтърсил някакъв неподходящ коментар, с който обидил боса. Поинтересувай се. В пресата има куп неща по въпроса. Ламонт. Този неин поглед. Неподвижен като на котка. Неподходящата забележка намеквала, че мафиотът и деже. Едгар Хувър правили тройка с още един високопоставен служител на ФБР. Впрочем, подобни неща са ставали и преди това. Но в конкретния случай въпросният бос, съседът на Джейни, пратил мутрите си в жилището на съдебния заседател, те го отвлекли и го домъкнали в дома на шефа си. Целта била не толкова да го убеди да размисли, колкото да си отмъсти. Заседателят е убит. Тялото му изчезва в багажника на кола и вече никой не го вижда. Това се знае от по-късни съдебни дела, показания на свидетели, информатори и т.н. И с какво е свързано всичко това? Свързано е с факта, че според бележките и различните доклади, на които попаднах, през въпросната вечер, 2 април, Джейни и приятелят ти са били чути да се карат в апартамента й. Караницата продължила навън и в крайна сметка Лони е досано си заминал с колата. Май съм нещо тъпа, казва Ламонт. Моник, тя си е била вкъщи, когато съдебният заседател е бил убит от другата страна на проклетата улица и напъхан в багажника. И не е била сляпа. И всеки, който я е познавал, е знаел това. Сигурно никога няма да разберем какво точно е станало, но напълно е възможно на сутринта на 4 април да я е посетил някой от мафиотите. Може би съсед, някой, когото е познавала. Отваря вратата, и това е. Убита, всичко е инсценирано да прилича на изнасилване, убийство и обир. Без да знае, че е част от сценария, Лони пристига, влиза в апартамента й, прави ужасното откритие и звъни в полицията. Бум! Мафиотите пристигат, спипват го и с него е свършено. Защо? Защото вероятно е видял същото като Джейни на 2 април. Бил е пречка. Или изкупителна жертва. Направили са го да изглежда, сякаш той я е убил и е избягал, а след това случайно го блъска кола. Проблемът е, че не е бил блъснат, а прегазен. Как е станало това? Да не би да е припаднал, докато е пресичал улицата в малките часове след убийството на Джейни? Пиян.
Пробите за наркотици и алкохол са отрицателни. Добър замисъл. Смъртта и намира обяснение. Неговата – също. Точка. Точка. Това ли е всичко? Това е. Колкото до твоята теория за бостънския удушвач, забрави, колкото и да ти се къса сърцето. По-добре се обади на губернатора. И на Скотланд Ярд. Свикай пресконференция. Защото журналистите вече разтръбиха за международното ти разследване чак до луната. И Англия няма нищо общо с това, освен че е изгубила една добра млада жена заради някакви мафиотски буклуци, случайно оказали се нейни съседи, докато се наслаждавала на едногодишния си престой в щатите. По-добре е щяло да бъде наистина да е била сляпа. И това така и не било установено при разследването, така ли? Че всъщност не е била сляпа? Пита Ламонт. Хората приемат едно или друго. Може би никой не я е питал, не им е покало или са решили, че няма значение. Да не забравяме и момента с потулването. Полицията явно е действала заедно с мафията, по всичко си личи. Ако не е била сляпа, защо е било да работи с тях, по дяволите? Пита Ламонт. Приемам, че имаш предвид с слепите. Защо? Щом самата тя не е била? Имала е заболяване, което й е причинявало страдания всеки ден. Променила живота й. Ограничило я е в известен смисъл. Карало я е да полага повече усилия и я е направило по-храбра. Чудеса и докосването на Мидас. Нищо не подействало. Защо да не я е грижа за болката и страданията на другите? Не си е заслужавало. Определено, казва Ламонт. Все пак историята е страхотна. Всичко зависи от това как се представи. Нека не бъдем сдържани. По-добре да се оповести не с комюнике или на пресконференции, на които и без това никой не вярва. Особено напоследък. Усмихва се, понеже и хрумва блестяща идея. А от някой колежански репортер. Майтапиш се. Идеално. Изобщо не се майтапя, казва тя, става и грабва куфърчето си. И то не от мен, а от теб. Искам да се свържеш с Калтрат. Нима ще оповестиш такава история в шибания Кримсън. В някакво си студентско вестниче. Той участваше в разследването, работеше с теб, с нас, а историята е страхотна. Превръща се в история за история. Точно от нещата, които хората харесват, особено при сегашната мода всеки е журналист, всеки е звезда в собствения си филм. Реалити ТВ, Ютуб. Обикновеният Джо спасява света. Да, точно така. И, естествено, големите медии ще поемат историята, ще я разгласят навсякъде и всички ще са щастливи. Уин излиза след нея, вади айфона от колана си, спомня си за листа в портфейла си. Вади го, разгъва го, набира телефонния номер на Кал и забелязва нещо тъкмо докато вратата на асансьора се затваря и той отнася Ламонт към първия етаж на съда и колата й. Вдига белия лист, хартия, накланя го на една страна, на друга, едва различава отпечатаните букви, съвсем слабите сенки под номера, изписан с грижливия почерк на Кал. Едно же, по-нататък ати нещо, което прилича на А, следвано от възклицателен знак. Изтичва обратно в офиса си, грабва лист, принтер на хартия и молив. Спомня си разговора с Стъмп в мобилната лаборатория, как изучаваха бележката, използвана при последния банков обир. Същата като онези от предишните три обира. Написана с печатни букви с моли върху бял лист 10 на 15 см. Уин взема линийка, начертава правоъгълник с същите размери, точно толкова, колкото е и хартийката, дадена му от Кал. Подравнява отпечатаните букви с онова, което помни забележката от банковия обир. Сложи парите от касата в торбата. Веднага. Въоръжен съм. Образът от охранителната камера. Крадецът е горе-долу с ръста на Кал, но изглежда по-тежък. Няма проблем. Слагаш няколко чифта дрехи под торбестото яке. По-тъмна кожа. Тъмна коса. Могат да се постигнат по милион начини. Включително изгрим, това е най-старият трик от учебниците, при това се измива за нула време. Бърза справка с Националния център за криминална информация, НЦКИ, Калтрат. Датата на раждането му и отсъствието на криминално досие обясняват защо няма регистрирани ДНК отпечатъци, не че е оставил такива, освен може би онзи меден отпечатък върху фотоапарата, на който реагира луминолът, сякаш отпечатъкът е от кръв. Банкови обири и кражби на мед в целия район. Без Кеймбридж, където учи Кал. И Бостън, откъдето е. Уин опитва да се свърже с Ламонт и още при първото позвъняване повикването се прехвърля на гласовата поща.
или говори, или е изключила телефона си. Набира номера на стъмп. Същият резултат. Не оставя съобщение на нито една, излиза тичешком от съда, яхва мотора и дава газ към Кеймбридж. Лекият дъжд шиба лицето му и прави настилката хлъзгава. Колата на Ламонт е паркирана на алеята на викторианската съборетина на Братъл Стрит. Цари пълен мрак, не се вижда жива душа. Уиндо косва гюрука на Мерцедеса й. Топъл е, чува се тихото пукане, типично за току-що изключените двигатели. Той заобикаля къщата, скрива се от евентуални погледи, чака, слуша. Нищо. Минават минути. Всички прозорци са тъмни, обстановката няма нищо общо с онази свещ, която бе взел от стаята с дюшека и виното. Тук става нещо друго, може да го види, като поглежда през прозореца, който е счупил онази нощ. Панелът на алармата е мъртъв, зелената светлина е угаснала. Обикаля, оглежда се за прерязани кабели, за какъвто и да било знак, че може да има проблеми с електричеството. Нищо. Връща се при задната врата. Отключена и той я отваря, чува стъпки по дървения паркет. Нетърпеливото щракане на електрически ключове. Някой върви от стая в стая. И щрака ключовете. Уин затваря вратата, шумно, за да може другият, а това е Ламонт, сигурен е, да разбере, че има посетител. Стъпките се насочват към него, чува се гласът на Ламонт. Кал. Уин тръгва напред. Кал. Отново повиква тя. Няма никакво осветление. Какво е станало? Къде си? Някакъв ключ прещраква два пъти в стаята след кухнята, може би в някогашната трапезария. Уин включва тактическото си фенерче и насочва лъча му настрани, за да не я заслепи. Не е Кал, казва той и насочва лъча към стената, за да освети и двамата. Намират се на 2 метра един от друг насред грамадно празно помещение с стар паркет и богато украсени карнизи. Какво правиш тук? Възкликва тя. Уин изключва фенерчето. Потъват в пълен мрак. Какво правиш? Гласът е оплашен. Ше, казва той, пристъпва към нея, намира ръката й. Къде е той? Пусни ме. Той я отвежда до стената, прошепва и да стои там. Да не мърда. Да не издава нито звук. Зачаква до вратата, на не повече от 3 метра от нея, но сякаш се е отдалечил на километри. Чака Кал. Дълги, напрегнати минути, после шум. Задната врата се отваря. Лъчът на фенера влиза в стаята преди човека, следва объркване, когато Уин сграбчва някого. Борба, тропот на стъпки от всички страни, стъмб вика нещо, после, мрак и тишина. Добре ли си? Уин. Уин. Отваря очи. Лампите светят, над него стои парцаленът Ан. Този път е облечена малко по-различно. С поло, дочени панталони, с пистолет на кръста. Малко в страни са стъмб, Ламонт и някакъв едър тип с костюм и с гъста сива коса. Тази къща е моя, по дяволите. Имам пълното право да съм тук, казва Ламонт. Главата на Уин ще се пръсне. Напипва огромна цицина, поглежда окървавените си пръсти. Линейката идва, казва стъмб и кляка до него. Той се надига и сяда. За момент му причернява. Ти ли ме удари? Или трябва да благодаря на някой друг? На мен, обажда се парцаленът Ан. И се представил като специален агент Макклър от ФБР. Едрият тип с костюма е Джереми Килиан от Нью Скотланд Ярд. След като научава всички действащи лица, Уин предлага да пуснат обява на нашето място за Калтрат. Тъй като вероятно е банков грабител и крадец на мети е прилъгал окръжния прокурор да дойде тук, за да може да я шантажира, изнудва или заплашва. Моник и Уин са нагласили всичко. Всичко това е част от удара, който току-що е отишъл по дяволите. Ламонт го гледа как раздува историята. В очите й няма нито искрица благодарност, че изпасява задника. Какъв удар? Объркано пита Макклър. Уин разтърква главата си. Двамата с Моник дебнехме този тип от известно време. Заради начина, по който вървеше след мен, после започна да върви след нея, без да споменавам маниакалната му страст да описва точно онези престъпления, които предполагахме, че извършва. Типично поведение на социопат. Този 17-годишен умник, всъщност 16-годишно хлапе, рожденият му ден е идния месец, е бил закрилен и контролиран през целия си живот, докато накрая не напуска дома си и не отива в колежа, при това е по-малък от повечето първокурсници. Лицето на Ламонт е безизразно. Уин обаче не се съмнява, че не е знаела нищо.
Дори тя не би паднала толкова ниско да се чука с непълнолетен, ако наистина са правили това при срещите си в същата тази къща, от която Кал е откраднал мета. И която после е фотографирал. За сувенир, точно както е правил и на много други места. Тръпката от престъплението. Не защото парите му трябват. Представете си само. Супер крадец. Пишеш за собствените си обири и кражби, сприятеляваш се точно с онези, които разследват престъпленията ти, дори чукаш окръжната прокурорка. Ама че вундеркинд? Ама че ужасно положение, с отвращение казва Килиан. Чия беше гениалната идея за прекъсването на електричеството? Уин поглежда Макклър. А, вашите хора. Ф, босър. И после какво? Разтърква си главата. Обаждате се на електрическата компания да пусне тока ли? Страхотно е да имаш подобни връзки. Не искам да засегна никого. Обръща се към Стъмп. Не ми трябва линейка. Отново докосва цицината на главата си. Всъщност, чувствам се по-умен. Не сте ли чували, че ако фраснеш някого с фенер по главата, коефициентът му на интелигентност скача? Какъв удар? Стъмп изобщо не е развеселена. Никой не е. Всички го гледат с сурови физиономии. За никакъв удар не си ми споменавал, казва Стъмп. Какво пък, и ти не беше особено откровена с мен. Поне относно специален агент Парцален Ан. Макклър, обажда се агентът на ФБР. Отпечатък от кутията фреска, казва Уин. И от бележката, донесена в жилището ми. Никакво съвпадение в базата данни, което 100 на 100 означава, че оставилата ги не е била затварена за наръгване на сводника си. 100 на 100 означава, че няма абсолютно никакво досие. А сега като знам, че е от ФБР и работи под някакво прикритие, изобщо не съм изненаден, че няма отпечатъци в базата за разпознаване. Не можех да ти кажа, отвръща Стъмп. Схващам, казва Уин. Естествено, не би могла да ми кажеш, че въпросната престъпница Парцалената Ан е всъщност информатор, който пък е агент на ФБР и шпионира мен, защото всъщност шпионира Ламонт. Май не е зле да полегнете, предлага му Килиан. Стъмп продължавала обяснява. Уин, ти беше така твърдо решен да я следиш, че трябваше да прибягна до постановката с парка Филипело, да й кажа да достави бележката и всичко останало. За да излезе, че не съм имала друг избор, освен да призная, че е информатор, и да те накарам да се откажеш, преди да си открил, че е агент на ФБР. Знаеш как стават тия неща. Не издаваме информаторите си и ако бях споделила това веднага, щеше да станеш подозрителен. Затова трябваше да съчинявам. Трябваше да изглежда, че нямам друг избор, освен да пратя прикритието и подяволите и да ти наредя да стоиш колкото се може по-далеч от нея. Погледите им се срещат за момент. Съжалявам, казва Стъмп. И какъв е поводът за купона? Обръща се Уин към всички. Защо сме тук? Определено не заради Джейни Бролан. Не и заради Калтрат. Мисля, че лесният отговор е, че сме тук заради окръжния прокурор, обръща се Килиан към Ламонт. Румънски сирачета. Прехвърляне на големи суми. Което е привлякло към вас вниманието на ФБР и вътрешна сигурност. За съжаление, и на Скотланд Ярд. Едно е сигурно. Ще съдя всички ви до дупка, казва тя. Електронната ви комуникация. Започва Макклър. Скал. Ламонт влиза в ролята, която никой не играе по-добре от нея. Ролята на окръжен прокурор. Мисля, че детектив Гарано ясно даде да се разбере какво правим, след като започна серията банкови обири и кражби на мед в Мидълсекс. И че част от удара ни беше да поддържам връзка с Кал, който проявяваше, меко казано, голям интерес. Знаеш ли, че е писала имейли на Калтрат? Обръща се Стъмп към Макклър. Не. Не знаехме на кого пише. Ръто на получателя беше в Харвард. Машинният код е безполезен, ако нямаш машината, с която да го сравниш. Знам как действа. Физиономията на Стъмп се е променила. Май Макклър е харесвала повече в ролята на Парцалената Ан. Последният имейл подсказваше, че ще се срещате с въпросната персона. Започва Макклър. Скал, казва Ламонт. Среща в 10 вечерта на обичайното място. С други думи, тук в 10. Но той не се появи, обажда се Килиан. Явно е надушил бурята на хоризонта и е офейкал, отвръща Уин. Хлапето знае как да се измъква от ченгета. Има радар за ченгета.
Появявате се тук и прецаквате всичко, което двамата с Моник подготвяхме от месеци. Това е проблемът с следенето на електронната комуникация, нали? Особено когато го правите тайно и следите някой, който е също под прикритие. Готвите се да ударите човек, който също се готви за удар, и в крайна сметка всички са ударени. Две вечери по-късно, клубът на преподавателите в Харвард. Маслени портрети по покритите с махагон тухлени стени, месингови свещници, персийски килими, обичайните свежи цветя в антрето, всичко е толкова познато и нарочно подбрано, за да го накара да се чувства не на мястото си. Вината не е на Харвард, това е просто поредният ламонтизъм. Обикновено го вика в преподавателския клуб, когато има нужда да се чувства силна или по-силна от обичайното, защото или тайно се чувства несигурна, или има нужда от него, или и двете едновременно. Уин се настанява на твърдия древен диван, на който сяда винаги. Тиктакането на големия стенен часовник му напомня, че Ламонт закъснява, минута, две, три, десет. Уин наблюдава влизащите и излизащи посетители, всякакви учени, гостуващи светила и преподаватели или видни семейства, дошли да проучат дали да не пратят видните си деца тук. Едно от нещата, които му харесват в Харвард, е, че прилича на безценно произведение на изкуството. Никога не можеш да го притежаваш. Никога не можеш да го заслужиш. Просто го посещаваш за известно време и си далеч по-добър човек за общността, та дори тя да не те помни. А може би дори не е подозирала за теб. Точно това намира за тъжно Ламонт, независимо колко му е неприятна, дори жалка на моменти. Онова, което притежава, никога няма да е достатъчно. Тя влиза, сгъва чадъра си, изтърсва дъждовните капки от палтото си, сваля го и тръгва към гардероба. Забелязвала ли си, че когато се срещаме тук, винаги вали? Пита я Уин, докато вървят към залата и сядат на обичайната си маса до прозореца с изглед към Куинси Стрит. Трябва да пина, казва тя. А ти? Стегната усмивка, мимолетно срещане на погледи. Явно не е лесно. Оглежда се за сервитьор, решава, че не би било зле да поръчат бутилка вино. Бяло или червено? На Уин му е все тая. Защо го направи? Пита тя, докато оправя ленената салфетка на скута си и посяга към чашата вода. И двамата сме наясно. За протокола, този разговор не само, че няма да се повтори, но изобщо не се е състоял. Тогава защо да си правим труда да го водим? Казва той. Защо ме каниш на вечеря, ако искаш само да говорим за това как не трябва да се говори и да се караме да обещаваме, че никога няма да говорим за нещо, за което не говорим? Или както там го каза преди малко. Не съм в настроение за многословни каламбури. Тогава давай направо. Слушам те. Фундация за международно право, казва тя. Фундацията на баща ми. Мисля, че вече всички знаем какво представлява ФОИЛ. Или в какво си го превърнала. Дружество с ограничена отговорност, параван, който да прикрие и пази човека зад покупката на скъпа викторианска руина, за чието реставриране ще са нужни години. Жалко, че не си подбрала някакво друго име. Все си мисля за кармата от използването на име, свързано с баща, който винаги се е отнасил към теб като. Определено не мисля, че си в положение да обсъждаш баща ми. Сервитьорът пристига с сребърна кофа след и бутилка Монтраше в нея. Отваря я. Ламонт опитва виното. Чашите са напълнени, сервитьорът се оттегля и Ламонт започва да изучава менюто. Не мога да си спомня какво си поръчваш обикновено. Сменя темата. Уин я връща на нея. Много добре знаеш, че съм в положение да обсъждам баща ти. Защото в крайна сметка, Моник, именно заради него се забърка в каша, която можеше. Не искам да слушам твоята версия за това какво е можело да стане. Отпива от виното си. Наистина ли си изненадан, че съм си купила друга къща? Че може би не искам да живея в сегашната си? Прекарвам съвсем малко време там. Почти никакво. Всъщност наех апартамент в Риц, но пътуването от и до Бостън не е от най-приятните изживявания. Разбирам защо си купила къща. Разбирам защо искаш да се отървеш от сегашната ти. Обаче така и не разбирам как би могла да прекараш и една нощ в нея след случилото се. Всичко това се казва възможно най-внимателно. Но да погледнем поредицата събития и как скритите емоционални проблеми те поставят в положение, в което не би искала да изпадаш отново. Никога. Тя се оглежда, за да се увери, че никой не надава ухо,
Поглежда навън към дъжда, към уличните лампи и мокрия калдърън. По лицето и за миг пробягва тъга. Баща ти умря миналата година, тихо продължава Уини, се навежда напред, опира локти върху бялата покривка. Остави ти половината от онова, което имаше. Не че си мизерствала преди, но сега разполагаш с средства, които повечето хора ще нарекат баснословно богатство. Но това не обяснява поведението ти след смъртта му. Никога не си била лишавана от нищо. Нещо друго те е накарало да започнеш да харчиш като луда. Стотици хиляди долари за дрехи, кола, кой знае какво още, и всичко това в брой. Милиони за къща, когато вече имаш къща за милиони, а освен това си наела и апартамент в Риц. Кеш, пак кеш, и целият този кеш се движи от някаква френска банка до бостънска банка и кой знае къде още. Баща ми имаше сметки в Лондон, Лос-Анджелис, Нью-Йорк, Париж и Швейцария. Как иначе можеш да прехвърлиш големи суми, освен по банков път? Повечето хора не използват куфърчета. Колкото до плащането в брой за дрехи и автомобили, винаги съм го правила. Никога не купувам неща на кредит, който започва да се обезценява в мига, в който изляза от магазина. А за къщата на брател? На този ужасен пазар я взех направо на безценица в сравнение с онова, което ще струва, след като я стегна, ако изобщо някой ден икономиката ни се оправи. Не ми трябваше да я ипотекирам и определено не желая да обсъждам с теб подробностите на финансовото ми състояние. Да погледнем фактите. Прехвърляла си огромни суми. Правила си големи покупки, като си плащала в брой. Харчиш така лудо, както никога не съм те виждал, и знам, че положението е такова от доста време. Даряваш за благотворителни организации, които не проверяваш. После се забъркваш с... Без имена, вдига ръка тя. Несъмнено е удобно да притежаваш къща, в която не живееш и която не е на твое име, казва Уин. Чудесно място за една-две срещи. Или за 3-4. Такива, каквито не би провела в Риц. Или в къща, където съседите те познават и може би надничат през прозорците си. Нито пък в общежитието на колежа. Отпива глътка вино. С колежанче. Вдига чашата си. Наистина е добро. Тя извръща поглед. Какво ще излезе в съда? Трудно ми е да повярвам, че е непълнолетен. Никога не бих се сетил. Той излъга. Не си проверила. Защо да проверявам? Като стана въпрос за проверки, забелязвала ли си следите от игли по ръцете му? По пръстите и по дланите? Да. Пита ли го от какво са? Инжекции ботокс, за да не му се потят ръцете, казва тя. Баща му е пластичен хирург. Знаеш го. Започнал да му ги слага, когато имал концерт. За да не му се пързалят пръстите по клавишите. Сега продължава да си ги бие, защото свири на кейборд. И ти си му повярвала. Защо да не му повярвам? Всъщност, права си. И аз не бих си помислил друго. Освен ако вече не подозирам човека. Да не говорим, че никога не съм чувал някой да прави това. Ботокс в пръстите. Сигурно адски боли. Нямаше да е така просто, казва Ламонт. Нищо не е просто. И влизаш с такива пръсти в банката, пускаш бележката под стъклото, а ръцете ти са чисти и сухи. Не оставят отпечатъци върху хартията. Трябва и късмет с доказването на всичко това. Разполагаме с него в меден отпечатък, така да се каже. От апарата, който при цялата си глупост е оставил в кухнята на твоята нова стара къща. Не се безпокой. Ще го приберат за доста време. Какво ще стане? Не разбирам въпроса ти. Тя го изглежда красноречиво. Много добре го разбираш. Сервитьорът приближава и тя му махва да не ги безпокои. Той е патологичен лъжец, казва Уин. Вземи последния път, когато щеше да има свидетели на срещата ви. Той не само, че не се появи, но и свидетелите разбраха за някаква операция, която обяснява електронната ви кореспонденция, за която федералните и останалите биха предпочели да не се разчува. Нали знаеш, Patriot Act е горе-долу толкова популярен, колкото и бубонната чума. Бил си там и преди, казва тя. В къщата. И си ме видял да се връщам при колата си. И какво носех. И всичко останало. Няма доказателства за това, а и не го видях онази нощ. Все пак бих казал, че не ми харесва някой да ми носи кожата. Като част от тръпката. Да краде мои неща. Да ти погоди номер. Не. Да ме обере. Психология, казва Уин. Може би се дължи на онова, което е казала майка му за мен, когато избирали апартамент.
Сигурно го е накарало да се чувства още по-неадекватен и обиден, отколкото вече се е чувствал. Както и да е. Предполагам, че по някакъв свой начин е навлякал кожата ми, разхождал се е с моите обувки. Надделял е над мен по шантавия си начин. Не си пила от виното, което ми открадна. Не бях в настроение, казва тя и отново го поглежда. Честно казано, не бях в настроение за нищо. Писна ми доста бързо, а това не подейства добре, ако разбираш какво искам да кажа. Момчето играчка е започнало да омръзва. Бих предпочела да не пускаш подобни коментари. Значи на онази среща, на която до някъде бях свидетел, нещата не са потръгнали. Когато те видях да излизаш от съда, май спореше с някого. По мобилния. Изглеждаше разстроена и точно за това те проследих. Да, спорех. Не исках да ходя там. В къщата. Беше много убедителен. Знае някои неща за мен. Трудно ми е да откажа. Ще бъда откровена за момент и ще ти кажа, че не знаех как ще се измъкна от всичко това. Даже нещо повече, не зная как изобщо съм се забъркала. Ще бъда откровен за момент и ще ти кажа как е станало всичко. Според мен, казва той. Когато се чувстваме безсилни, правим неща, които да ни вдъхнат увереност. Външен вид. Дрехи. Къщи. Коли. Плащане в брой. Правим всичко възможно да се почувстваме желани. Секси. Всъщност, можем да стигнем дори до ексхибиционизъм. Замълчава за момент. Нека позная. Той е направил клиповете от YouTube. Но идеята не е била негова, а твоя. Още едно от нещата, които е знаел за теб. Мълчанието й е красноречиво. Ще ти призная нещо, Моник. Мисля, че си най-умното човешко същество, което съм срещал. Тя отпива от виното си. Какво ще стане, ако се раздрънка за всичко това? Пред полицията. Или още по-лошо, в съда. Да развеем мръсното бельо, така да се каже, което си проявила достатъчно ум да не оставяш на мястото след вашето. Ако каже нещо за каквото и да било, прекъсва го тя. Той е лъжец. Уин свива рамене. Вярно. Лъжец е. Какво друго правим, когато се чувстваме безсилни? Продължава Уин. Избираме някой сигурен човек. Явно не е така. В това нямаше нищо сигурно. Искаме да се чувстваме желани, но сигурни, казва Уин. По-възрастна, влиятелна жена. Обожавана, но сигурна, защото държи всичко под контрол. А какво може да е по-безопасно от умно артистично момче, което върви след теб като пале? Мислиш ли, че стъмп е безопасна? Питала Монти Кима на сервитьора. Какво имаш предвид? Мисля, че знаеш какво имам предвид. Тя се спира на зеленчуци с винегрет и двойна порция риба тон карпачо с уасаби. Той си поръчва обичайната пържола. С салата. Без картофи. Близки приятели сме, казва Уин. Работим и се забавляваме добре заедно. Очевидно е, че Ламонт иска да разбере две неща, но не може да се застави да го попита. Дали е влюбен в Стъмп и дали му е разказала какво се е случило преди години, когато се е напила в Уотертаун. Нека попитам отново, казва тя. Безопасна ли е? Нека ти отговоря отново. Близки приятели сме. Чувствам се напълно безопасно. А ти? Очаквам в понеделник да се върнеш в отдела, казва Ламонт. Не съм сигурна доколко ще можеш да работиш с нея за напред. Освен, разбира се, ако няма убийство и тя не се появи с онзи свой нелеп камион. Което ме води до последната тема. Организацията, която е основала. Фронт. Какво ще правим с нея? Не мисля, че изобщо можем да направим нещо, отвръща Уин. Задвижила се е като фронт, напълно оправдава името си. Няма да успееш да се отървеш от нея. Нямах предвид такова нещо, казва Ламонт. Питах се дали не е по-добре да помогнем, ако това ще й достави удоволствие. На Стъмп. Да, на нея. Да я направи щастлива. И безопасна. Ако бях на твое място, бих го направил, казва Уин. Спокойно може да се каже, че е умна идея.